Съкътняваме, но имаме болни хора, за които ще трябва да се молиме. И затова след започване ще трябва да направим отричането заедно с тях. И след това ще се молим и след това ще поговорим за Рождество Христово. Да. Така, освен това, тази нощ сънувах, че има трима души, които посещават нашето събрание. Единият малко вдига шум в събранието. Но събранието беше така, че тук антрето няма стена, а има само така като... Цял салон. Все едно като балкон. И като излезах от там, тия тримата, дето вдигаха шум тук, и застанах и видях там градината, паднали по очите си с черни дрехи и с черни качулки. Черни дрехи, черни качулки означава магиосници. Тия трима души паднали и умряли. А трима други, които не ги познавам, ритат е така, ритат и пищат. Предупреждавам ви. Ние не искаме магиосниците да умират, а да се покаят. Амин. Но ясно е, че има такива хора. Кои са те, те си знаят. Дали са мъже, дали са жени, с черни костюми, черни качулки, паднали и умряли. Жалко е, че това може да се случи точно на Рождество Христово, защото Господ не се шегува. Ония, които се занимават с окултизъм и с такива неща, ще горят в огненото езеро. Това е най-страшното. 21 глава, 28 стих, ако не се лъжа на Откровение. А вън са магиосниците, които ще бъдат хвърлени в огненото езеро. То е втора смърт. И така, сега да се молиме и да се молим усърдно за тия две сестрички, които са в тежко състояние. Диагнозата е рак, нали? Също. Но за Бога ние сме свидетели. За слава Бога говоря, за слава на Бога говоря, че може ли около 6-7, може би и 10 души от рак беха изцелени тая година. Нема да свидетелствате след изцелени и да казвате, той се моли, он не се моли, защото Сатана ги настройва срещу нас и почват да вилнеят. Но ние сме свидетели, тия хора са живи и здрави. Едната сестра и правят 5 скенера, защото лекарите не вярват, че рака изчезна. Но това го чета и в някои други свидетелства на американци, като изчезне рака, лекарите вик, не е възможно, не е възможно. Възможно е. Абсолютно. И аз вярвам, че вие двете сте за тая година, може би, предпоследните, защото си ходим при други хора до нова година. Но вярвайте, че за Бога няма невъзможност. То е живота. Така. А тия, които пречат, може да се случи така, че тия болести от тях да се залепят на антихристите, които се подвизават между нас. Нека да го знаят, защото рака е демон. Рака е демон. Той ще бъде изгоден от един човек и той търси макне в друг. Така, благодаря на брат Ясен, че видя в моя дом, като дойде, нали, един много добър пастир, Симеон Попов, но рекламира масоните. Разбирате ли? Щом рекламира масоните, имайте предвид, че масоните ще възцарят личността Антихрист. За тех окултизъма е нещо нормално. И се правят на християни. Може да се и пасти. Така че ще прочетем и едно писмо от Швейцария на една сестра, която редовно ни слуша и 20 години под Библията ще
шкафа е бил пълен с такава окултна литература и боговете на целия свят. Добре, да се молим. Господи Исусе Христе, събрани сме в Твоето свято име. Дошли сме, защото знаеме, че при Теб има думи на вечен живот. Знаеме, че Ти си пътят, истината и живота. Опитали сме Те, вкусили сме, видяли сме, разбрали сме, че Господ е благ, че Ти ни обичаш, че Ти си дал живота си за нас. И сега ние Те молиме за тези мили сестри, които са дошли от Добрич и от Кюстендил с вяра. Те са дошли с вяра при Теб, не при мен. Но ние знаеме, че Ти си тук, защото сме събрани в Твоето име. И ние Те молим от тук да си отидат здрави. Аз съм свидетел на изцерението на Димитър Шишков, който имаше поразени всички вътрешни органи. И Ти ми показа, че имаш резервни части за човешките органи. И затова Те молим и за тия две сестри. Господи, да ги изцери съвършенно. И лекарите да търсят образованията и да не могат да ги намерят. Молим Ти да благословиш това събрание. Да ни пазиш, да не се отклоним нито наляво, нито надясно. Да, Господи. Хората, които се занимават с окултизъм или магиосничество и са между нас, не желаеме да бъдат унищожени, но докарани до покаяние, както магиосниците в Ефес. Господи, доведи ги до спасително покаяние. Да престанат да лъжат, да се правят на християни, за да не дойде Твоя гняв върху главите им и домовете им. Молим Те да очисти църквата си на това място, в София, във всички събрания, от окултисти, от лъжехристи, от антихристи. Слава да бъде на името. Халилуя! Слава да бъде на името Ти. Господи, благодари ми Ти. Твоята църква трябва да бъде без петно и без бръчка. Господи, слава Тебе! Благодари ми Ти, Господи, слава да бъде на името Ти. Оставаме се в Твоите ръце и Те молим Ти да ръководиш това събрание. Душе святи, действай със силата си. Ето Господ Исус заяви, ако с Божия дух бесове изгонвам, дошло е до вас Небесното царство. Амин. Небесното царство е тук при нас. Алилуя. То е дошло. И Божия дух е тук, за да изгони тези бесове на рак от тези сестри и те да се отидат живи и здрави. Слава да бъде името. Алилуя! Благословено да бъде името Ти, Господи! Благодарим Ти, че си дошъл да изпълни своето обещание. Прости ни, че закъсняхме. Ти си тук още от 2 часа. Прости ни, Господи! Слава да бъде името Ти! Ръководи това събрание. Поклон на святото Ти име. Амин! Значи за магиосниците ви имаме един мъж с качулка, обаче облечен шарен и дрехи, но пред него стои един танк, готов да гръмна. Не е гръмна, но дрехите са му шарени на хъчени. Не знаме ли това не значи около това? Да, шарените дрехи означават различни религии. Да, около това. Така, сега ще направим отричане. Тук вие също чали. Повтаряйте след мен. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра! Идвам при Теб с вяра! Че Ти си Божия Син! Че Ти си Божия Син! Умрял за греховете на целия свят! Умрял за греховете на целия свят!
и за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеки. На всички човеки. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Обичам и почитам моите родители. Обичам и почитам моите родители. И родителите на моите родители. И родителите на моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете. Но се отричам от греховете. От неправдите. От неправдите. От беззаконието. От беззаконието. От пороците. От пороците. От престъпленията. От престъпленията. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, освободи ме от проклятието, освободи ме от проклятието, и замени го с благословение, и замени го с благословение. Защото ти като увисна на дървото на кръста, защото ти като увисна на дървото на кръста, взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. И умря вместо мен. И умря вместо мен. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Заклевания. Заклевания. Магьосничество. Магьосничество. Други сатанински дела. И други сатанински дела. И клетви. И клетви. Унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. Защото е писано за те. Защото е писано за те. Като дойде Син Божий. Като дойде Син Божий. Ще разруши делата на дявола. Ще разруши делата на дявола. Сине Божи! Сине Божи! Дойди! Дойди! И разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моя живот. Разруши делата на дявола в моето семейство. Разруши делата на дявола в моето семейство. Разруши делата на дявола в моя род. Разруши делата на дявола в моя род. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. И от всичките им лъживи ереси и лъжливи учения. И от всичките им лъживи ереси и лъжливи учения. Искам тук на земята. Искам тук на земята. И в вечността, Господи. И в вечността, Господи. Да бъда с теб. Да бъда с теб. И с твоите свети. И с твоите свети. И затова те моля. И затова те моля. Да ме приемеш. Да ме приемеш. Като мой личен освободител. Като мой личен освободител. Като мой личен Господ и Спасител. Като мой личен Господ и Спасител. И като мой универсален лекар. И като мой универсален лекар. И те моля, Господи. И те моля, Господи. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всяко демонично влияние. От всяко демонично влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И изцери тялото ми. И изцери тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Като се съединявам с тялото на Господ Исус Христос, църквата. Като се съединявам с тялото на Господ Исус Христос, църквата. И Христовия Дух. И Христовия Дух. В името на Отца. В името на
Сина и Святия Дух. Ви заповядвам. Ви заповядвам. Всички болести, зли и нечисти духове. Всички болести, зли и нечисти духове. Напуснете тялото ми. Напуснете тялото ми. Напуснете душата ми. Напуснете душата ми. Напуснете духа ми. Напуснете духа ми. Напуснете дома ми. Напуснете дома ми. Напуснете църквата ми. Напуснете църквата ми. Отивайте там. Отивайте там. Където Господ е определил място за вас. Където Господ е определил място за вас. Амин. Амин. Значи, като се молиш за чистване на тези духове, се чуват силни приятели. Просто и така. А говорих на тях, виждам на глава на постановка, на тези болни. Глава на постановка. Нещо окулто да ви мали? Никога. Това е ли участвали? Аз не съм. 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 Гледали са ми на кафе, гледали са ми на карта. На карти. На карти. На карти. Това съм неща. Събирали сме се, да. Гледали сме си на кафе, гледали сме си на много неща. Добре, а ведете глави и се молете. Отче святи и праведни, не говорете. Идваме с твоята рабиня Ваня, която е болна, сатана е нанесал тежки поражения върху тялото й, но ние знаеме, че ти си сътворил Вселената и човешкото тяло и ти имаш резервни части и можеш да възстановиш всеки орган, да регенерираш всяка клетка в човешкото тяло. Господи Исусе Христе ти каза: аз възкресявам мъртви и Отец ми възкресява, които иска. Алелуя. И затова сега идваме при тебе и Христе да възкресиш тялото на сестра Ваня. Амин. Всички органи в тялото и да бъдат възкресени. Амин. И си казал, на които простите греховете, простени са. Сестра Ваня изповяда греховете си пред мен. Амин. И аз като се съединявам с Божия Дух и в името на Отца, Сина и Святия Дух и прощавам всички грехове, неправди и беззакония, които тя е извършила от малко детенце до този момент. Алелуя! Избивам те с кръвта на Господ Исус Христос и ти прощавам всички грехове, неправди и беззакония, които си извършила от малко детенце до днес. С кръвта на Исус покрива наследствената обремененост, ако твоя род има кръвнина, да бъде покрита с кръвта на Исус. И сега, в името на Отца, Сина и Святия Дух ти заповядвам, дяволе, княже на болестите, душе на рака, сега напускай тялото на Ваня. Амин. Отиви там, където Бог те определил място и не се връща и не уврежда и друга душа. Душе на рака, умри в името на живия Бог и напусти това тяло. Твоите образования да се разсипат, да изчезнат и на мястото им да бъде изградени нови органи. Сестра Ваня да свидетелства за силата и могъществото на великия всемогъщия Бог. Господи, възкреси я за нов живот. Лазар беше от 4 дни в гроба. Една твоя дума, Лазаре, и той излезе, излезвам. Ваня, бъди здрава, по храните на Исус, бъди и селена. Болести душе, напускай, махай се от панкреаса, напускай черния дроб. Хват от кръвоспилателната система. Напускай и отивай там, където Бог те обрел място. Заменяме ти с дух на сила и обновки себе владени.
учени. Развързвам те от всяка наследствена обремененост, от всеки грях неправда и беззаконие. Освобождавам те от всеки грях в името на Отца и Сина и Светия Дух. Бъди освободена, бъди простена, бъди изцелена. Боже, Дух да се изпълва и да те възстанови напълно, да бъдеш освободена от Господ Исус Христос и да бъдеш наистина свободна и здрава. Амин! Да се изпълниме и другото слово. Болите да повикат църковните предвители да ги помажат с масло. Повиквате, което е с вярващи предвители в църковите. И Сина, и всякия, силата на света, ще бъде изчислен съвършено и тело на храните на Господ Исус. Амин. Ваня, а ти беше? Сестра Пепа. Пепа? Да. А това? Да. Там от че? Кърпа. А това ще е част от църква. Не, не, не. Вижте. Ей, там се свалили кърпите, обаче така казва Господ. Не е на бар, казва. Исус казва, не аз и не Петър. Когато жената се моли, т.е. Исус казва, който изпълни една от най-малките Божи заповеди, велик ще се нарече. А който наруши една от най-малките Божи заповеди, малък ще се нарече. А апостол Павел казва, жена, която се моли с открита глава, посрамва главата си. А Свети Йоан Златоуст казва, жена с открита глава, безсрамна, с мирната глава, говори в църквата и единственото й желание да унижи девството. Откриването, свалянето на кърпите е задача да се махне девството. Това е задачата на Сатана. От Америка дойдоха тук и говорят и лъжат, че в Израел проститутките си покривали главите. И аз бех в Израел и на пазара снимах в Битлеем и в Йерусалим имам снимки на жени забрадени с кърпи. Възрастни, те проститутки ли са? Това е лъжа, която цели жените да свалят кърпите от главите си и да бъдат засрамени. Да бъдат засрамени. Така че 50-ти, баптисти, методисти, каквито и ще да сте православни, жените покривайте главите си, когато се молите и когато пророкувате. Верно е, че ще дойдат и ще ви кажат, махни този парцал от главата си. В Конгрешанската църква, в Самоков, имаше една сестра, Румяна. На нея се даваха често видения. Тя ставаше и казваше, точни видения. Видите ли, казах, сестра Румяна, когато говориш виденията, покривай главата си. Нямам такива убеждения. Но вечерта се прибрала, увеличила се да се моли, дошли двама мъже, поред нея двама ангели, и един и казал, когато се молиш и пророкуваш, покривай главата си. Нямам такова убеждение. А другия и казал, ще дойде време над България, ще биде изтребител. Всички жени, които в църквата са непокрити, ще бъдат изтребени. И предложил едно парче бежево, такова, една кърпа. Тя вземала кърпата и я сложила на главата. Но ангел ѝ казал, не лицето. Покриване на лицето означава смърт. Само главата. И в неделя програма беше с бежевата покривка на главата. Излеза на пазара и точно пред нея
такава кърпа. Но сестрите, милите сестри, които бяха от 4 поколения евангелисти, на които бащите им били там пастири, започвали срещу нея. Свали този парцал под главата си. Петър велеше ни кара да си покриеме главите. На никой не казвам да си покриете глава. Ако искате да си покриете глава. Даже една беше писала писмо до брат Димитър, не знам дали помни, против мене, а той ми даде писмото, вика, то не е за мен, вика, то е за тебе. То Петър велеше да не знае много, защото Господ ще му вземе дарбите и не знам какво ще да ме направи глава. Защото съм казал, жени, покривайте главите. Защо ви казвам, изпълнайте словото, бе хора. Тая седмица, както си седех, си лежех, сутринта се събуждах и чувам. Християни са само ония, запомнете ми, само ония, които слушат Словото Божие и го изпълняват. Толкова. Нема голема философия, които слушат, четат Божието и го изпълняват. Това са християни. Оние, които слушат и не го изпълняват, те могат да се бият гърница християни, а не са християни. Затова извинявай, че ти карам да си поближи до вас. Пепа. Добре, тя може да стане и се моли. Добре е да стане и всички, да се моли. За Пепа, ти седи. Господи, твоята рабина Пепа е дошла при теб, а ние заедно с нея идваме при тебе, Отче Святи и праведни, в името на Господ Исус Христос. Кой си? Е казал. Повярвалите ще полагат ръце и болните ще оздравяват. Аз съм от повярвалите. И полагам ръце по Божията воля за изцелението на Пепа. Моля се тези твои думи записани в Евангелието от Марко да дойдат върху Пепа и да извършат това, за което са предназначени. Повярвалите ще полагат ръце и болните ще бъдат здрави. Полагаме ръце върху Пепа, за да бъде здрава. Като се съединяват Божия Дух, в името на Отца, Сина и Светия Дух ти заповядам, княже на болестите, душе на рака, сега да напуснеш тялото на Пепа. Умри и напусти духа й, душата й, тялото й. Думай, не се връщай, не обрещай друга душа. Отивай там, където Бог те определил място. Не се връщай в името на Исус. Отивай там, където Бог те определил място. Княже на болестите, душе на рака. Напусни тялото на Пепа. Влез от това тяло. Пусти ли там, където Бог ти определил място. Господи Исусе, моля те, твоята невидима ръка да дойде върху нашата сестра и твоята ръка да изтече. Твоя кръв върху нея да бъде поносена с кръвта ти, да й бъдат простени всички грехове, правди и беззакони. Ако има наследствено обременено, също. Господи, слава да бъде ни! Алилуя! Благодариме ти, че прощаваш греховете на Пепа. Ако има наследствено обременено, сутоци и правци, храмина, убийства, каквото и да има, покрий всичко Исусе с твоята кръв. Алилуя! Благодариме ти, Господи! Моля те сега да минеш, Душе Святи, с Твоето огнено присъствие, от Тебето на главата до пръстите на краката и ръцете, да изгориш всяка ракова клетка, отвори всяка ракова клетка в името на Исуса. Алилуя! Господи, сила дайте изцеление на страх Пепа. Алилуя! Господи, вярваме, че тя ще си отиде от тук изцелена. Лиза и дяволе, махай се, княже на болестите, умри
Душа на ръка! Алилуя! Пустилялото на века! Бълбате ми живето! Отиви там, където Божка Христа ще ни се връща и обрежда и друга душа. Да минаме ти на дух на сила, любов, здраве и целени. В името Исус! Алилуя! Слава да бъде живето ти! Господи, благодарим! Свещеник чете върху амвона книга, може би е Библия. Има ли друг? Сериозно заболява. Всички имаме по нещо, чуваме. Соня. Господи, молим ти за сестра Соня, да я даде съвършено здраве. Я придружавам сестра си това пътуване. Господи, те са дошли с вяра. О, добре, Господи, виж ги дошли са пред Тебе, Исусе. И от това сега се молим да ги изпълни с сила, да свобода, да им дадеш, Господи, добре спътници, да се приберат живи и здрави. Господи, да чуваме да се прослави името Ти в добре щаб. Прослави се, Господи, слава да бъде името Ти. Запиши Ваня и Соня на небето, да бъде на ангелите да се опоцнат около тях, да ги пазат, да им помагат. Господи, пази ги! Твоите ще ги оставяме! Амин! Амин! Ще ви се раде сърцете, ще намерите, колпайте и ще ви се отвори, защото който иска, получава, който търси, намира и който колпа, ще му се отвори. Нали ти бях дал една книга на Симеон Попов Йоан? И там бяха разбрали, че това е някакъв преразказ. Ако искаш, дай на Димчо, поне ти не ми я върна, дай на Димчо да изгорят. Ами не знам, аз може би е тя. Ето, той ми е дал. Да, да. На Симеон Попов. Йоан се казва. Немам нищо против, това е 50-тен пастир, много добър. Но рекламира в книгите си масоните, че са много добри, че са... Наистина те правят, сега правят разни около Рождество, помагат на сираци, правят не знам какви помощи, пращат, но те ще възкресат, т.е. ще ръкоположат личността Антихрист. Това е. Те ще дойдат в името на доброто. Нема да дойдат като войнолюбци, като зверове, макар че те са и такива. Но идват в името на доброто. На доброто. Затова съжалявам, аз го уважавах много, но не мога да приема реклами на масони. Не може, те... Там е каша при тях. Окултизъм, екстрасенси, всичко това е нормално. Ние не можем да се съгласим с подобни изяви. Преди това, преди да пеем, искам да ви прочета едно писмо и да сме наясно, защото ние си говорим, говорим, говорим и никой не чува. И отидем в някой дом, намираме по две големи торби, пълни с атеистична, безбожна, богохулна литература. А това оскърбява нашия Господ. Чуйте това свидетелство на сестра Таня от Швейцария. Здравейте, господин Велев. Слушам редовно вашите проповеди и искам да споделя сега едно мое преживяване. Вие често повтаряте да си прегледаме библиотеките. Аз още преди години
Когато чух за първи път това предупреждение, свърлих няколко книги и мислех, че няма повече такива, които оскърбяват нашия Господ Исус Христос. Но напоследък нещо все ме теглеше към шкафа с книги и преди 2-3 дни, като отворих, погледът ми падна веднага да една книга, луксозно издание на френски език. Заглавието беше «Големи митични фигури». Когато я разтворих, направо изтръпнах. Това беше един подробен енциклопедичен речник на всички богове на различните народи. Бях напълно забравила тази книга, която е стояла в шкафа повече от 20 години. Точно на този шкаф стои разтворена Библията и над нея голяма икона на Христос. На това място аз чета всяка вечер от Писанието. И през всичките тия години цялото демонско сборище е било събрано в тази книга. С ужас разглеждах картинките на различните божества и демони и си дадох сметка, че преди години аз изобщо не съм свързвала митологията с демоничното. А по-скоро съм смятала, че тя влиза в културата и традициите на различните народи. Сега си дадох сметка, че всъщност всички култури имат някакъв демоничен характер. То е в самата дума се съдържа обяснението. Култ, ура! Така поне аз го виждам сега. И наистина в повечето култури има култ към нещо. Също както и в фестивал. Фест, празник на Ваал. Празник на Ваал. На всичко ви благодаря. Помолете се пак за мен. Дяволът много ме атакува, но аз се държа твърдо за Господа Исуса Христа. Лека и приятна вечер, Тана Шелхор. Култ! Ура! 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 На 29 юни 1971 година с брат Йордан минахме на тогавашния площад Ленин, сега Света неделя, по край паметника на Ленин. И брат Данчо каза, брат Петре, да се молим тия идоли Господ да ги събори из България. Сигурен съм, че това е Божията воля. Амин. Сигурен съм, че това е Божията воля, Бог да събори идолите в България. Защото Господ е ревнив. Той пише, че е ревнив. И ще събори идолите. И се разбрахме да се молиме Бог да събори идолите в България. И аз също се молих и казах, Господи, събори идолите на българите. На други ден, 30 юни 1971 година, около 11 часа, дойде един шофьор, който е минал през Витиня и каза, преди малко е станала катастрофа на Витиня. Загинали са Котков и Аспарухов. Трябва да ви кажа, че това беха моите любими играчи. Възхищавах се от Гунди и от Котков. Освен това, те беха по-различни от другите. Те при те нямаше псовни, нямаше да се ритат. А те беха по-добрите и понеже по-добрите, те ги ритаха. И аз се нервирах, че ги ритат. Но какво правеха по стадионите? Котков е Бог, Гунди е Бог, Котков е Бог. И какво направи Господ? Събори. След демократичните проблеми, желанието на брат Данчо се изпълни. Паметника на Ленин го няма, нали? Само, че там израсна друг идол. Сега обаче аз не смея да се моля,
Затоа Господи събори го и тоа иду. Каде би да събори некои други наши спортисти, като Христо Стоичков, като Кубрат Кулев, известни, а те са наши сънародници. А Господ е ревнив. Да не би. Макар че това за мене си идол там, символа на София. И така имайте предвид, че Господ е ревнив. И Свети Йоан Крущатски казва: горките християни. Горките християни. Те са заменили Божието Слово, в което има дух и живот, в което има сила. Заменили са го с литературни измислици. Литературни измислици. Какво представляват литературните измислици? Литер, ура, друг идол. И ние се кланяме и Бог говори, и Бог говори, и огледайте си библиотеките, колко идоли има в библиотеките ви. Сега да прославиме Бога, да се молиме, така, едни за други, да пееме и да прославяме нашия Господ, защото Той благоволи да остави небето, да остави славата, която ние си нямаме на представа каква слава има Той в небето, да дойде, да се роди в един обор, да го повият във ясли, в пелени, да го сложат във яслите, да дойде, да страда и така ние ще прочетем и тия неща. Но преди това, ако вие искате да си отидете и пътувате за Добрич и вие тръгвате, когато решите, нали? Имайте пълна свобода, ако има други, които бързат да си отидат също. Но преди това искам да ви кажа, през седмицата бехме в Перник, една сестра, болна от диабет, Снежанка, са й отрезали единия крак, а другия я боли, пръста я боли, от диабет е болна. Молихме се, аз вярвам, че другия крак е изцерен, но нейната дъщеря и разказа едно свидетелство, което искам да ви го разкажа, защото читам, че е много важно. Тя повярвала заедно с майка си и сестра си и посещавали 50-та църква в Перник. Но продължавала да пуши цигари. Не можела да изтърпи двата часа на богослужението, и се притеснявала и се сърдела, че продължават богослужението, защото я чувъркала цигарата. И щом свършила първа, излизала и бягала първо вкъщи да запали цигара. Оженила си, родила и се дъщеря, дъщеря и пораснала, и тя се оженила и все пуши цигари. Но нейната дъщеря се омъжила, забременяла, и изкарала много тежка бременност. При раждането изпаднала в кома, едва оцеляла. И един път, като свършило богослужението и тя изтичала вкъщи и вземала цигарата, изведнъж чула Божия глас. Обичаш ли ме? Да, Господи, ще направиш ли нещо за мене? Да, Господи, кажи какво да направя, да скъша с цигарите и да ги хвърлиш. Не мога, Господи, тогава и аз не мога да пазя повече дъщеря ти. Отивам си. И си представих, че дъщеря ми умира. Накъсах цигарите, намразих цигарите, хвърли ги и повече не съм запалил.
Вие знаете този пример с Димитър тук до хотел Родина. Господ му се явява на съня и му каза: Димитър, обичаш ли ме? Много. Ще направиш ли нещо за мен? Да, Господи. Чупи бутилката с уиски. Не мога, Господи. Брати и сестри, Исус може да умре за мен. Може да положи гърба си да го бият, да го заковат на кръста, да го плюят. За мен може. Аз не мога да хвърля цигара. Разбирате ли? Заради него хвърлете цигарите, хвърлете, хвърлете войските, хвърлете ги, хвърлете марихуаната. Заради него, направете го. Ето, направи нещо за Исус Христос. Направи нещо за това детенце, което се е родило преди 2019 или и 20 години на тая земя. В обора в Витлеем. Така, кажете една песен. Thank you.
Днеска ще говорим за нашия Спасител. Втора глава, Евангелието от Лука. През ония дни излезе от кесара Августа заповед да се направи преброяване на цялата земя. Това преброяване беше първо, когато Кирини управляваше Сирия. И отиваха всички да се записват всеки в своя град. Тръгна Йосиф от Галилея, от град Назарет, за Юдея, за града Давидов, наречен Витлеем, понеже беше от дома на рода Давидов, за да се запише с Мария, сгодена за него жена, която беше непразна. А когато бяха те там, дойде и време да роди. И роди своя син първенец, поби го и го положи в ясли, защото нямаше за тях място в странопревница. В тая съща страна имаше пастири, които нощуваха на полето и пазаха нощна стража при стадото си. И ето яви се пред тях ангел Господен и слава Господна ги отсея и се изплашиха твърде много. И рече им ангелът: не бойте се, ето благовестия ви, голяма радост, която ще бъде за всички човеци, защото днес ви се роди в града Давидов Спасител, който е Христос Господ. И ето и Белег ще намерите младенец по вид, лежащ в ясли. И внезапно се яви с ангела многобройно воинство небесно, което хвалеше Бога и казваше: слава във висините Богу и на земята мир между човеците благоволение.
Когато ангелите си отидоха от тях на небето, пастирите си рекоха един другиму, да идем до Витлеем и да видим случилото се там, за което ни възвести Господ. И дойдоха бързешком и намериха Мариам и Йосифа и младенеца да лежи в яслите. И като видяха, разказаха какво им бе възвестено за тоя младенец. И всички, които чуха, почудиха се на това, що им разказаха пастири. А Мариам спазваше всичките тия думи, като ги слагаше в сърцето си. И върнаха се пастирите, славейки и хвалейки Бога за всичко, що чуха и видят, както им бе казано. Амин. Ще прочита и от Матея. Също втора глава. А когато се реди Исус в Витлеем юдейски и в дните на цар Ирода, ето мъдреци от изток дойдоха в Йерусалим и казаха: де е родилият си цар юдейски, защото видяхме звездата му на изток и дойдохме да му се поклоним. Като чу цар Ирод, се смути цял Йерусалим с него. И като събра всички първосвещеници и книжници и народни, питаше ги, де трябва да се роди Христос. А те му казаха: в Витлеем юдейски, защото тъй е писано чрез пророка: и ти, Витлееме, земи Юдина, никак не си най-малък от юдините и войводства, защото от тебе ще излезе вожд, който ще пасе моя народ Израиля. Тогава Ирод тайно повика мъдреците и узна от тях точно за времето, когато се е появила звездата. И като ги изпрати в Витлеем, каза: идете, разпитайте грижливо за младенеца и като го намерите, обадете ми, за да ида и аз да му се поклоня. Те изслушаха цара и заминаха, и ето звездата, която бяха видели на изток, вървеше пред тях, докато дойде и се спря пред мястото, дето беше младенецът. И като видяха звездата, те се зарадваха с твърде голяма радост. И като влязоха в къщата, намериха младенеца с майка му Мария и паднаха, та му се поклониха, и като отвориха съкровищницата си, принесоха му дарове – злато, ливан и смирна. И като получиха насане откровение да се не връщат при Ирода, те заминаха по друг път за страната си. А след като си отидоха, ето ангел Господен се яви насане Йосифа и каза: стани, вземи младенеца и майка му и бягай в Египет и остани там, докле ти кажа, защото Ирод ще търси младенеца, за да го погуби. Той стана, взе младенеца и майка му нощем и заминаха за Египет. И там стоя до смъртта Иродова, за да се спъдне реченото от Господа чрез пророка, който каза: от Египет повиках сина си. Тогава Ирод, като се видя подигран от мъдреците, твърде много се ядоса и пратита изби всички младенци в Витлеем и във всичките му предели от 2 години и надолу, според времето, което бе точно узнал от мъдреците. Тогава се сбъдна реченото от пророк Йеремия, който казва: глас бе чут в Рема, плач и ридание, и писък голям. Рахил плачеше за децата си и не искаше да се утеши, защото ги няма. А след като умра Ирод, ето ангел Господен се яви насане Йосифу в Египет и каза: стани, вземи младенеца и майка му и иди в земята Израилова, защото измряха ония, които търсеха душата на младенеца. Той стана, взе младенеца и майка му и дойде в земята Израилова. Но като чу, че в Юдея царува Архелай, на место баща си Ирода, оплаши се да иде там. И след като получи откровение насане, замина за пределите галилейски. И като дойде, засели се в един град, наричан Назарет, за да се сбъдне казаното чрез пророка, чрез пророците,
че той ще се нарече Назорей. Амин. Амин. Така, може да седнете. Тие, които твърдат, че не се е родил Исус, не е имало такива събития, Господ е допуснал тук евангелист Лука да запише едно име Кирини. Той е историческа личност и точно тогава са се случили тия събития. Ние обаче вярваме на цялото Божие Слово, че е точно така. Че точно така се е случило. Не е имало место за тях. И те е трябвало да пренощуват в един обор. Някои писатели казват някаква конюшна. Не знаеме дали е обор на овци, кози, крави или коне. Но е бил, преднощували се и там и майката на Исус е родила своя първороден син. Повила го е в ясли, повила го е в пелени и го е положила в ясли. Някои казват, защо трябваше ангела да казва на овчарите, ще намерите младенец повит в пелени и поставен в ясли. Може ли младенец да не бъде повит? Нали? Да се роди през зимата и така да стои неповит. То е нормално, но има голямо значение. Защото какво им каза ангелите? Той е Христос. Христос значи помазан. Той е Исус. Той е Спасител. Той е Цар на царете и Господ на господарите. И представяте си един цар, господар, Господ, Творец на небето и земята, повит в пеленки. Това е, защото те трябва да повярват, че той е повит в пеленките, е царя на царете и Господ на господарите. Че той е Спасител, че той е за радост на всички човеци. За нас не е лесно, сега ние го знаем и си го говорим. Но за тях е било трудно да повярват, че един Спасител, Цар на царете, Господ на господарите, помазаник, ще бъде повит и сложен в яслите в обора. Но в това има значение. Освен това, защо ангелите се явиха на пастирите, на овчарите? Не се явиха на първосвещеника, например. Не се явиха на водачите на религиозните общества, садокей, фарисеи, есеи и така нататък. Защо на тях не се явиха ангел? А се явиха на простите овчари и рибари. Защо? Защото те не имаха да повярват. Те знаят писанието. Те повярваха ли на Исус, когато видяха възкресението на Лазар? Не. Повярваха ли? Не. Ми търсеха да убият и Лазар. Търсеха да убият и Лазар. И след това ви казвам, като бъдете и царени, и трите, не казвайте къде сте се молили, кой се е молил за вас. Молихме се на Бога, Бог не и цари. Защото дявола си нема работа, той ръчка и търци, кого да събори. Затова се разсърдих и на Панчо. Ръцете ми, краката ми, главата ми, всичко, ако Господ не извърши царението, каквото и да правиш, нищо не става. Иначе ще ни вземат за екстрасенси и аз съм ми казвал, че на мен са ми казвали тия, съжалявам. Мой приятел, брат Господа, след и царението на Румяна и царението на Митко Шишков, ти си екстрасен и падна и умре. Защо? Защото лъже, защото не съм екстрасен, защото не имам никакви сили, никакви енергии, никакви сили. Силата е една, единствения, който заслужава слава. И това е Господ Исус Христос. И силата е на Святия Божий Дух, който е същия. Който е същия. Те са едно. Ние не можем да ги разделим. Където Исус, там е Святия Дух. Ако с Божия Дух бесове изгонен, дошло е до вас Небесното Царство.
Но ето този велик творец, чрез когото всичко е сътворено, се роди в един обор. От една девица. Ние сме говорили, че тя е девица, защото има и по този въпрос спорове. Ние не спориме, няма да спориме и да се препираме, но ние вярваме, дори четах някъде, че са доказали, че Торинската плащеница е действително плащеницата на Господ Исус Христос. Защото откритите петна от кръв по нея, след като са ги изследвали, са открили, че в кръвта на Исус има само женски в генома. Нема наследство от баща. Има наследство само от майка. Има наследство само от майка. И затова хората вярват, макар че ние чуваме по тамвоните, тая плащеница може да не е негова, може да е. Ние вярваме, че е негова. Че Господ е оставил такива неща, за да може ние да бъдеме, да имаме надежда и тая надежда да бъде за вечния ни живот. След раждането и след поклонението на ангелите, те отидоха и се поклониха и какво направиха? Отидаха и разказаха всичко, както на Мариам и на Йосиф, така и на другите хора. За това чудно явление. И нали, миналия път говорихме, едни братя дойдоха, пастири, в дружба и казаха, ние не вярваме в ангели. И ние па вярваме. Вие не вярвате ли, че ангел от Господа се яви на пастирите и слава Господна ги осея и те се разтрепераха и ангелът им каза, не бойте се. Не бойте се. Аз го вярвам. Има ли некои от вас, който да не го вярва? Да мисли, че е измислен. И какво им рече ангела? Не бойте се, ето благовестявам ви голяма радост, която ще бъде за всички човеци. Тази радост се отнася не само за християните, за всички човеци. Но едни я приемат, други не я приемат. Други не се радват. Други не се радват на Рождество. Те си измислят дядо Мразовци и си вярват на дядо Мраз. Защото днес ви се роди града Давидов, Спасител, който е Христос, помазани, Господ, Господар на Вселената. И ето ви бели, ще намерите младенец по вид, лежащ в ясли. И освен ангела, яви се голямо, многобройно множество, което пееше и славеше Бога. Слава във висините Богу, на земята мир, между човеците благоволение. В другия превод е мир между човеците, в които е неговото благоволение. Защото ако неговото благоволение не е в тия човеци, какъв мир ще имат? Няма мир за нечестивите. Но някой го тълкува това, този превод, че Бог е дошъл, за да донесе благоволение между човеци и човеци, да имаме благоволение към вярващи, невярващи, да занесем на невярващите благовестието, а не да воюваме и да враждуваме едни срещу други. Едни срещу други, да имаме благоволение към хората. Но аз предпочитам другия превод, който казва между човеците мир, в който е неговото благоволение, защото там има мир. Нема ли неговото благоволение на некои човеци, не става нищо. Те се събират на конгреси за мир, говорят за мир, това ще направят, борят се, нали, против войните и така нататък, но нема ли го княза на мира, няма да имат мир. И така разказаха всичко на Йосиф и Мария. И сега Матей пък ни съобщава
че в Витлеем юдейски, в дните на цар Ирод, мъдреци от изток, това е от Сава, савската царица, днешния. Некои богослови се препират, поратени казват от Вавилон, от северна, северната част на Арабския полуостров, други от юго-източната част на Арабския полуостров, откъде точно са дошли, не знаеме, но има пророчество в пророк Исаия, който казва, че от Сава ще донесат злато и тамян. Едно е преведено там тамян, но също така означава, докато тук пише, че са донесли и са донесли и Смирна. Златото е подарък като на цар, тамяна като непорочен свещеник, а Смирната означава, че той ще мине през големи страдания. Това пророчество е в Исаия, ако не се лъжа, 60 глава, 6 стих. И така, това, което мъдреците направиха, е пророкувано, че то ще се изпълни, че те ще му донесат тия подаръци. И като чу цар Ирод и цел Йерусалим, се смутиха. И като събра Ирод първосвещеници, свещеници и книжници, питаше ги къде трябва да се роди. Според пророците трябва да се роди в Витлеем, защото от него ще произлезне князът. И ти, Витлееме, земя Юдина, никак не си най-малък между юдините воеводства, защото от тебе ще излезе вожд, който ще пасе моя народ Израиля. Тогава Ирод вика мъдреците. Тук искам да ви кажа, че някой аз съм слушал проповеди, че тия мъдреци били астролози и по гадание на звездите научили къде ще се роди, но ние тук четеме, че щом се отделиха от Ирод, пак се яви звездата и ги поведе. Аз вярвам, това е мое мнение, че това не е звезда. Това е ангел, Господен, който ги води, защото звездата не може така да се разхожда над главите. Това е ангел, Господен, който ги е водил и ги е завел на място. И така, те отидоха, поклониха се на младенеца, звездата ги заведе точно над къщата, намериха младенеца с майка му Мария, паднаха мъдреците, поклониха му се, и като отвориха съкровниците, дадоха му злато, ливан и смирна. Някои преведат ливан като някакво кадиво, други считат, че това е някакъв мехлем, който са употребявали благородниците и свещениците преди да влезнат да служат един път. Първо свещениците един път годината се мажали с това мехлем, след като са се изкъпали, след като са се преоблекли с нови дрехи, са се намазали с това мехлем, символ на безгрешност и непорочност, че те са очистени от греха и че трябва да влезат в света светих, за да не бъдат избити. Т.е. този ливан е за Исус като за първосвещеник. Като първосвещеник, но те му носят и смирна. Смирната е горчива билка и тя символизира неговите страдания. В пророчеството на Исаия
И се говори за Смирна, но те са го донесли. И сега някои тълкователи казват, че пророчеството на Исаия се отнася не за сегашното раждане и идване на Исус, а за второто негово пришествие, когато той ще дойде без да страда. Той ще дойде отново като свещеник и като цар и господар и като съдя, но без да страда, без мирно. Така считат някои, че това пророчество означава. Като получиха насане откровение, как? Не ми сънували със сън, не се връщайте природ. И сега пишат книги, не вярвайте на видения, не вярвайте на сънища, не вярвайте на дарбите, на какво да вярваме? На държавна сигурност. Те заминаха по друг път, послушаха, беха покорни на това откровение. И след като си отидоха, ето ангел Господен яви се на Йосиф и му каза, вземи детето и Мария, бягай в Египет. Защо? Защото Ирод се видя подигран от мъдреците, разгневи се и нареди да бъдат избити всички младенци. До 2 години и надолу всички момчета в Витлеем и цялата област. Сега, някои пишат, не могат да защитават никой, те са били няколко хиляди. Но евреите протестират и казват, не може един малък град да има от 2 години и надолу момчета 13 хиляди. И твърдат, че не са били повече от 100. Добре, да не са, да са 100, да са 50. Какво е това? Какво е това да избиваш детицата от 2 години надолу? Какво е това? Сега, ние не казваме, че евреите са ги избили. Ирод ги е избил. Ирод ги е избил. Еврейският народ не го е обичал Ирод. Нали, четех там една еврейска книга на евреите за Ирод. Ирод се е разболял и е заповядал всички евреи, които народа ги обича, които ги почита, да ги затворят в някакъв стадион. Али, да не е било стадион, но нещо като стадион. И когато Ирод умре, да ги избият. За целия израелски народ да плаче. И околните народи да кажат, леле, колко тоя народ е обичал Ирод. Обаче, като умрял Ирод, неговите превърженици събрали и казали, ма що ще убиваме тия наши сънародници? Ирод е мъртъв. На мъртви хора заповеди не се изпълнява. И познали техните сънародници. И Израел един път се радвали народа, че Ирод е умрял, а другия път се радвали, че техните любими сънародници са пуснати от затвора. Така че ние не може да кажем израелския народ убития младенци. Те са техни младенци, те са техни деца. И тогава Йосиф получава тази заповед на сън. Ангел Господен му говори на сън. И аз сега питам тия там архимандрити, епископи, които пишат книги от Атон, и казват, не вярвайте на никакви видения, на никакви сънища, всичко това е за Стария Завет. А това Стария Завет ли е тук? Или пише Новия Завет? Раждането на Исус в Стария Завет? Насън, насъне. Бягай в Египет. Не се знае колко време са били в Египет. Но Бог благоволи, аз да отида на това място, където са били Йосиф, Дева Мария и детенцето Исус. И си вземах една книжка, брошурка. Тая книжка пише, че те са престояли повече от 3 месеца. Там се описваше, че още от Мойсей, даже още от
Йосиф, Мойсей. И така Йосиф е избягал при своите сънародници, негови сънародници, които са били женили за египтянки и не са тръгнали с Мойсей. И там е имало такива синагоги. И там под мазето, под синагогата, твърдат археолозите, че там са отишли Йосиф, Дева Мария и детенцето Исус. Аз също вярвам, че е така, защото аз съм го разказвал този случай. Един ден дойде една моя роднина, баба Мария Банкова, седна на село до пейката, до печката и започна да разказва. Аз съм и го казвал този случай, но тия, които не са чули, за тия сестри. Аз седех на кревата и тя разказваше, че са живяли тук в Паришора некъде. И един по време на фашизма, то не е имало в България фашизъм, ама така се казва по време на капитализъм, ай да го кажем. Или по време на монархията, един затворник избягал от затвора, дошъл и се скрил в бараката, където били въглищата. Нейната дъщеря отива да вземе въглища, оплашила се, но той ми казал: не бой се, само ми донеси едни дрехи на баща ти да се преоблеча. И тя му носи дрехите, той се преоблича, но в това време полицията с кучетата последите на беглеца, хващат ги двамата, арестуват ги и изчезват. И баба Рада казва: търсехме ги, питахме полицията, ходехме, разпитвахме, никаква вест. Но след победата 45-та година получава писмо от Америка нейната дъщеря и пише: майко, арестуваха ме заедно с този човек, комунист. Закараха ни в Бухенвалд, но там успяхме да избегаме. Бухенвалд е имало такъв случай на бунт. Бягат в Италия или Швейцария, не знам, някакъв лагер са били 3 месеца и оттам са заминали за Съединените щати и са се поженили и двамата. А тя казва: ние и месихме третини, деветини, 46 месеца, една година и винаги на задушница пишехме името и на умрелите, палехме свещи долу, нали, дето е за умрелите, а тя била жива. Защото някои мислят, магиосниците, като запалят една свещ за умрелите на Петър Велев там, дето е за умрелите и той ще умре, ама не става. Ето, виждате, че те са, роднините са писали, са слагали свещи, но тя е жива. Майко, идвай! Ето ви, пращам ви билети. Тя обаче на 92 години. Къде ще тръгна сега? По Америка? Не мога. Тръгвай, вие сте ме отписали, вие сте ме прежалили. Нема да ви се обада повече, ако не дойде. Качваме се на самолета. От София ни стовариха в Лондон. От Лондон друг самолет за Америка. И седа аз от самолета, по едно време казвам на дъщеря ми: дъще, абе, тоя самолет кога ще тръгне, бе? А тя казала: абе, мамо, ние вече летиме над океана. И тогава тя се сетила, че когато е била малко момиченце,
са имало тия, как се казва там, Лазаров ден, пеят пръстени и си правят някакви венчета, хвърлят ги на реката и на което момиче венчето излезе най-напред, тя става комичка. И тая комичка почва да нарича. А в едно котле си слагат пръстените. Тя взима пръстени и казва, на която е той пръстен да се ожени за цар, на която е той пръстен да се ожени за говедар. Нали? И шегуват и се децата, момичетата, но на нея и казала, на която е той пръстен да прелети океана. А това беше 70-та година, а тя беше на 92 години, а тя е била, значи, 1880-та година родена, значи, тя е била 15 години. А първият самолет е 905-та година на братята Райт. И тогава не е имало самолети. Добре, ще прелета, ако Господ направи да ми поникнат крила. Но Бог прави да ми поникнат не крила, а да се качи на презокеански кораб и да отиде в Америка. И когато отиде в Америка, посрещате на летището, седи там един месец и един ден нейният зет казва: Бабо, много съм доволен от твоята дъщеря. Тя рискува живота си, донеси ми дрек, хина бащай, мина през Бухенвалд, през всичките тия страдания и изпитания. Много съм доволен. Ако имаш някакво желание и си имала някакво много голямо желание, кажи го и ако и по силите ми ще го изпълня. Имам, синко, едно желание, но е много голям. Кажи го. Искам да отида да видя светите места. Добре, отивам за билети. Качиха ме на самолета, стовариха ме в Израел и тя почна да ми разказва къде се водили. На гроба на Давид, в Витлея, Назарет, къде е обикаляла. И аз слушах и седех, като сега съм си запомнял, седех на кревата, тя беше с един бастун до печката, аз срещу нея. И аз се помолих в сърцето си: Господи, искам да видя едно место, където ти, като си бил тук на земята, в плът си гледал това место. Това ми беше молитва. На другия ден отивам на работа. Забравих тая молитва. Разминаваме се с директора и аз му казвам: Шефе, здравей! Той вика: Здрасти! И се разминавам. Направи 4-5 крачка и се обърна, вика: Петре, ела ти! Какво бе? Веднага трябва да заминеш за Египет. Защо? Какво бе? Кво е станал? Абе, голем гаф, вика, сме направили там. 7 мотокари ги стоварат в Александрия на пристанището и нито един не работи. Тодор Живков отива на приятелско посещение в Египет, Ануар Садат го води при електрокарите и му ги показва. И нашия техник не може да ги пусне. Веднага заминавай, качихаме на Волгата, закарахаме, пихаме някакви инжекции, не знам какво, качихаме на самолета и аз запрашам. Отивам в Египет, взимам една карта, такъв обичаям, като ида в чужбина. Бележа на картата, къде ми е квартирата или хотела, така ако се загуба, да кажа на един таксиметров, караме тука и няма проблем. Отварям картата и чета място, където е живяло свято семейство. А. И затварям картата и си казвам: на Мохамед някои роднини, тук майка му или баба му живяла там, защото те са араби. И седа един месец.
връщат ме в България. Обаче сервизният техник не го пускат от държавна сигурност, защото на жена му братовчет е избегал в чужбина. И заради тоя ней братовчет Виктор не го пускат обратно в Египет. Върнаха ме обратно в Египет, докато подготвят сервизен техник. И аз там се занимавам с електрокарите, мотокарите, поснасвам ги 7 мотокари, тръгнаха. И един ден, след 3 месеца, арабите трябваше да зареждаме батерии на електрокари. Те получаваха заплати, шефа им беше един арменец. Разбирахме се с него на руски и той вика, арабите ги мързи да работят и през другото време, но когато получават заплата или аванс, изобщо не ги търси за работа. Днеска цял ден ще пият кафета, чайове, ще се карат за политиката, отивай, намери си някакво занимание. И аз извиках едно такси, му казах, караме тук на това свято семейство. И отидах. Вземах си, разгледах там, камери снимат, нали къде това място, на една зелена поляна беше, бивша синагога, там построена върху синагогата църква, на коптите, църквата на коптите са точно като православни. Нали, копти са местните жители на Египет, те са християни. Аз не знаех, но там научих, че в Египет има 8 милиона християни. Сега чух, че миналата година е някаква информация излезла 9 милиона. Има 9 милиона египтяни, които са наши брати и сестри. Взривяват там техни църкви, убиват наши брати и сестри. А ние читаме, египтяните са мюсулмани, те са антихристи. Не са антихристи. Невежество. Вземах тая брошурка, започнах да чета. Тя започва още от Йосиф, Моисей, излизането от Египет, раждането на младенеца, ангела говори на Йосиф, вземи Мария и детето, бягай в Египет, те са избягали, разбира се, пред техни сънародници и са ги крили там под в мазето под синагогата, там са живяли, докато ангел Господен му каза, вземи детето и Мария, защото те, които търсеха душата му, измряха и те се върнаха обратно. И като прочетах това нещо, усетих Божието помазание и Божията сила и извиках, Господи, благодаря ти, ти чу гласа на молитвата ми и изпълни едно мое желание да видя място, където ти. На другия ден веднага отидах там. Ето, тук си гледал тия поляни, тук си бил, тук с майка ти сте били. Господи, благодаря ти. Тогава сънувах сън, че се намира на брега на реката Нил, тя е по-голяма от Дунава. И от пустинята виждам едно бяло петно, което идва, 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 идва към мен. И се увеличава, увеличава и като застана на 3 метра пред мен, видях, че това е Господ Исус Христос в снежно бели одежди. Той ме гледаше много строго и ми каза, прегради реката. И аз си казвам, Господи, как ще преграда реката? Цял живот трябва да я града и няма да мога да я преграда. Ама понеже казваш, по думата ти вземах един камък, а до брега камъни, на там пясък. Взимам един камък, поснах го в водата, цамбурна, обърнах се, вземах още един по-голем, моса го и като се обърнах, мост над реката. И той каза, тръгвай с мен. Отиваме в Йерусалим. Влизаме в един храм, идва един свещеник и Исус му казва, Никодиме, донеси светлина от храма.
Никодим отиде, взема един такъв свещник с 7 свещи. Някои протестанти ги е страх от свещите. Сакън свещник, ами свещник, той е свещник, Моисей го е. Бог му е казал как да се направи този свещник. Донесе свещника, свещите горяха, като влезна в храма, настана мрак. Тоест, това, което Никодим донесе, което Моисей носеше, не е достатъчна светлина. Тя е светлина, те светят, нали? Свещите светят. Ама Христовата светлина е друга. И затова Никодим трябваше да дойде при Исус, за да чуе какво трябва да направи. Да се роди отново. Да се роди отново. Това беше съня. На следващия ден дойде заместник генералния директор, извикаме на 24-ти етаж, там на един хотел, в квартал Замалек. Димчо ми се чуди, бе, как ги знаеш, па и квартали, па и... Откъде ги помниш, па тия квартали? На 24-тия етаж и казва, не можем да намерим подходящ сервизен техник. Ти ни отговаряш на две условия. Не си член на партията и не си женен. А условията си, техникът трябва да бъде семейен, да дойде с жена си и семейството. Но решихме да направим компромис. Ако ти си съгласиш да останеш сервизен техник 4 години в Египет. Аз се досетих защо ме пита, ти реши, защото сигурно щеше да ми подаде една готова молба, както майор Николов ни подаваше готови молби. Обаче има едно условие. Нали? Другарио, началник на Държавна сигурност, моля те да ми приемете за вас сътрудник. И аз казах, утре ще ви кажа. На другия ден той дойде в търговското и каза, измисли ли нощес какво да правиш? Да. Кажи, какво измисли? Ако ме оставите, благодаря. Ако ме върнете, пак благодаря. Той се ядоса, вика, абе, на мен ми потрошиха телефона да ми звънат разни втори, трети брадовчени, да им удера, некъде да ги пратя в чужбина, аз съм ти дошъл на крака, и ти, ако ме върнете, благодаря. Вика му, де да знам, ко ме чака в Египет. А аз знаех, защо съм отишъл в Египет. Да видя мястото, където Исус се гледал. И знаех, че ще ме върна. И тогава вечерта дойде в ресторанта, вечерах един ресторант, Георги Калоянов и заместник посланника. Цел ден се коментира в търговското, в посолството. Абе, какъв е това Петър Велев? Ако ми върнете, благодаря. Ако ми пратите, благодаря. Все благодари. Ами такъв съм, викам. Знаете ли какво стана в края на 69-та година? Знаете ли какво стана в 69-та година? Армстронг каца на Луната. А аз щех да загина в океана, ако не бех послушал Божието откровение. Остани 10 дни в Чили, ще пътуваш със следващия самолет. Ще ти плащаме от посолството. До вечера, утре ще ви кажа, до вечерта се помолих. Господи, да се върна ли в България или да остана? Два пъти ми се повтори. Веднага се върни в България. Веднага се върни в България. Качих се на самолет и се върнах. Самолета на Air France лети през 10 дни. Обикаля Латинска Америка и се връща обратно до Париж. Трябваше да пътувам с следващия самолет. Следващия самолет, има го даже, ако някой разрой там от интернет го имаше доскоро, излита от Каракас. Целият град Каракас е на, така като на Витоша са града на наклон, а долу е океан.
целият град вижда самолета на Ер Франс, как се запалва във въздуха, пада в океана и всички пътници и екипажи загиват. Ако аз не бех се покорил на небесното видение, преди 50 години щеха да ми изядат рибите. Това беше точно преди 50 години. Преди 50 години и им казвам, ето Ер Франс, идете и питайте това, което ви говоря, дали не е верно. Ама верно ли? А верно е, бе хора. Верно е. А ти викам, другарю Калуяно, защо лъжеш, викам, работническо дело и пишеш, че египтяните са свалили 100 самолета на Израел. А той беше написал, египетските военно-въздушни сили свалиха 100 самолети на Израел. Като през цялата война са свалени само 19 самолета на евреите и между другото е свалена и една жена, летец. При това тя е била и бременна. А мюсюлманите им е забранено да убиват жени и те като я видят жена. А той ми отговори. На нас, журналистите, Бог да бъде с вас, да ви пази, да ви помага, вярва и Господ и цари. Много здраве на Кюстендил, на братите и сестрите. На нас, журналистите, ни е разрешено да пишеме до 70% неистина. До 70% лъжа. А те неистина. Нали? И викам, как ги мерите тия 70%? Ами, читателите да си ги премерят, викам. Читателите. И ми разказва човек. Главният редактор на Народна армия замира за Хайфон и описа точно какво е състоянието в Хайфон. От България, Чехия, Полша, от Русия са затрупани оръжия. Нали? Натрупани в Хайфон. А те се бият с кремаклийки и с калашници. И всичко там гние. И той го описа както е. Описа го, излезна във вечерни новини и другаря главен редактор, на другия ден вече нито е главен редактор, нито е генерал, а той беше генерал. Веднага го ли, вика, разжалвах. И затова, за да оцелея, трябва да пиша наистина. И сега, мили, скъпи братя християни, новородени и кръстени, какво правят вестниците в домовете ви? Какво има в тях? Лъжи! А кой е баща на лъжата? Дявол! Има един много почитан американски с У беше и не мога да го кажа. Некой брат Христо знае. У! У! Смит! Смит! Брат Смит! Отива един брат при него, пастир, и той вика, сам ли си? Сам съм. Държиш ли нещо? Носиш ли ми нещо? Да, един вестник. Не мога да те приема. Ама как? С вестник човек дома не приема. Във вестника има лъжа. Не приема. А ние ви говориме колко литература има с лъжи тия литература и в тия вестник. Извинявайте за отклонение. Но Господ изпълни молбата ми. Благодаря му, благодаря на една сестра, която ни плати разноските с сестра ми, да отидеме, да обиколиме, да видиме тия места. Преди това аз бе ходил вече. Господ направи път, за да може българите да може да ходиме до Йерусалим, да ходиме който иска сега, може да отиде. Може да види това място, дето се е родил Господ Исус Христос в Витлеем. Малко ще бъдете разочаровани, защото търговията там ги е овцевила и това малко създава друго настроение. Но въпреки това, има един камък в Гециманската градина, има една плоча, където Исус е свален от кръста и там се го
Така, облекли, помазали. Който вярва, да вярва, който не вярва, тая, от тая плъча се не от това, но от самото присъствие на Святия Дух има сила и помазание. И когато коленичихме с сестра ми при този камък, аз имам една картина дома, Исус Христос седнал пред един камък, така, моли се, така, луната, и идват брат и сестра от племен, вярващи художници. Ау, брат Петре, ама какво е това, бе? Какво е това? Вие, викам, вие какво работите? Художници. Ето, вие не знаете ли какво е това, художници? Какво е това? Картина с образ на Исус Христос седнал в Гециманската градина и се моли. Ама това е идол. Ма какъв идол, бе? Ма какъв идол? И така имах това щастие да отида до този камък. И когато коленичих и прегърнах камъка, усетих помазане и сила дойде върху мен. Тука на този камък се е молил моя Господ. Тука се е молил моя Господ. Тука на тая плоча са го помазвали. Ако отидеш така с вяра, ще усетиш Божието помазание. Но ако само снимаш, само нали, така да видиш какво е, що е. И така, пожелавам на всички вас, които не са ходили, да отидат и да видят къде се е родил нашия Господ Исус Христос. Да видят това място. Защото Бог отвори по това време, по-възрастите знаят дали можеше да се говори нещо в защита на Израел. Израел беше обявен за по това време управляваше работническата партия. Еврейската работническа партия управляваше в Израел. А нашите медии гърмеха. Евреите са американски империалисти. Те като Хитлер нападнаха Египет, разбиха им там авиацията, плениха им генералите и войниците. Ами писано е, писано е. 200 000 армия, половината запасняци, една трета жени, войници, насреща 900 000 арабска армия. Направиха я за смех. Защо? Защото Господ беше с тях. Аз имах братовчет, който беше в Сирия. И той ми разказа, че веригите на танковете на сирийците са се топели. И колелетата им въртат на место на танкове. И еврейските танкове стигнаха на 10 км от Дамаск. Защо? Защото Господ казва, ще ви браня. И най-страхливия между евреите ще бъде като Давид. Най-страхливия ще бъде като Давид. И вие знаете, които сте ходили, че там жените са въоръжени с автомати, ходят и служат войнички. Такава една войничка беше пратена като невинно момиче между нас в екскурзията. Тя обикаляше навсякъде, беше с нас, знаеше руски език и когато се на летището в Тел-Авив напускам аз, сам си тръгнах при първото посещение. Ме питаше там един митничар ли е, такъв граничар. Имаше ли с вас някой човек, който да е тук от Израел? Имаше, викам, едно момиче, много симпатично, много интелигентно, културно. То беше навсекъде с нас. Какво беше това момиче? Ами това момиче бехте го пратили вие, господине, за да не дебнете къде ходи. Айде, качвай се на самолета. Качвай се на самолета. Така че имайте предвид, че ще имате с вас, внимавайте какво говорите против евреите, къде ходите, какво правите. Нормално е да си пазят държавата, защото ги мразят много.
Много ги мразят. Защо? Защото са Божи народ. Не се чудете, че и вас ще ви мразят. Защо? Защото мразяха Исус. Защото мразяха Исус. Какво казва пророка? Без вина ме намрази. Без вина ме намрази. Така, сега ще се молиме. Тук има бележки. Ако имате нещо да кажете, може да кажете тия дни на да бъдат празници, да се радваме, но и да се молиме. Може ли да прославя Бога? Може, Панчо, само една минута. И чак. Миналата година на Бътни вечер се молих и казах: Господи, зарадвай България. Снощи една сестра ми се обади, че е сънувала сън, че се намира в една църква, стането се е разлило и всички хора са избегали и всичко народа е бегал по улиците, станало е земетресени. Да се молиме да не стане, Господ да ни опази. Знаете какво стана в Албания? И аз се молех на Бъдни вечер, зарадвай ни Господи. Това сиромашки български народ, зарадвай ни Господи. 83-та или 4-та година се събирахме в малкия салон на Първа евангелска църква. Тогава някой в това събрание се помоли и каза: Господи, направи и над София да изгрее Битлеемската звезда. На другия ден беше Рождество Христово и неговата дъщеря Ели се помоли в големия салон: Господи, направи да изгрее Витлеемската звезда над София. И вечерта се появи една звезда над копитото. Вечерта се появи звезда над копитото. И тази звезда стоеше денем и нощем там над копитото. В работническо дело аз съм свидетел. Народът излизаше по Витушка и гледаха звездата. На обед, след обед, тя стои горе над копитото. Работническо дело пишат: Софиянци са се побъркали. Считат, че Венера е Битлеемската звезда. Побъркали са се. Може ли Венера да седи денем и нощем там на едно място? Може ли? После научих, че другара Живков е наредил. Докладвали са му екстрасенси и контактори и са му казали, че това са извънземни. И той е наредил над Народното събрание, над партийния дом, да се постави зенитна артилерия. Ако извънземните ни нападнат, да може да отвърнат на удара. Да отвърнат на удара. Какво е било тая звезда, не знам, но Господ изпълни желанието на тоя брат и на тая сестра. Няколко дни там над копитото. Позаинтересувайте се, може в интернет да намерите някакви неща за зенитната артилерия на Народно събрание и ще разберете. Господ отговаря, Господ ми дава. Защо? Когато тръгнах за Египет, питам братя, да отида ли ме, предлагат ми да остана в Египет, там. Абе, къде ще ходиш? Египет е символ на греха. Питам пастир Русинов, той казва: къде си тръгнал да питаш хората, бе? Един ще каже отивай, другия не отивай. Никога не питай хората. Всеки си има свое виждане и свое мнение. Що не попиташ Господ? Попитах Господ и той ми отговори с Словото Божие. Един стих. Само аз знам намеренията, които имам за вас. Намерение за добро, а не за зло, за да имате бъдеще и надежда. Това е отговор. Заминавай за Египет.
Не бой се. Така, Панчо, ти си наред, казвам. Искам да благодаря на Бога. Още беше нашето тържество за Рождество Христово. И първите думи на моята шефка бяха: честито Рождество Христово! Благодаря на Бога! И аз се подкрепих и казах: уважаеми колеги, вие сте научни специалисти. Знаете, че вие сте на една крачка от вярата. Защото науката е в пълна подкрепа на вярата. Дерзайте и отидете, посетете светите места. Защото там ще се насърчите и ще разберете, че има Създател. И че празника е Рождество Христово, а не някакъв дядо Коледа или нещо друго. Както има и Възкресение Христово, което се е осъществило, Бог го е направил, за да можем ние да имаме надежда и да бъдем спасени. Хората бяха наистина много насърчени. За още нещо искам да благодаря. Освен, че спомена празника, нашата шефка и още управляващото тяло на института помисли за нас. Тоест, даде материални насърчения за всеки един от нашия институт. И вече много години наред ни подкрепя и особено мене ме подкрепя много пъти, когато другите ми колеги не са били подкрепяни, мене ме подкрепя изцяло. И съм им много благодарен. Когато беше годишнината на БАН, миналата година, тя ме извика в салона и каза: тук се усеща Божието присъствие. И за още нещо искам да благодаря. Във вторник имаме богослужение, брат Юри, и свърши богослужението и ние разтоварвахме техниката тук от салона, за да отидеме при колата да я сложим. И понеже там е много тъмно, не знам какво се случи, аз залитнах по стълбите, обаче една яка ръка ме хвана и ме подпря за едно от железата, сега стълбите са, парапета е завършено, тогава не беше. И ме подпря на парапета и ме държеше тая ръка. Ако бях паднал, щях да си счупа или главата, или гръбнака, можеше и да умра. И кой го направи това? Великият Господ Исус Христос. Сърдечно му благодаря, а вие бъдете изобилно благословени. Друг, някой да свидетел. Стани, ела шуби кружки. Събираме се, молиме се. Ставайте, не се притеснявайте, бе. Ние сме за едно себе. С една песен. Първо му благодаря, че съм жива и здрава, че ме опазвал в много тежки ситуации. Господ, и безкрайно съм му благодарна, но тези дни ми даде една песен и ако ми разрешите, ще я изпея. Изпея. За слава Божия. Аз обичам да съм бяло, да светя с твоята светлина, слънцето над мен огряло, да пръска, пръска топлина. Любовта ти да прогони от мене всяка тъмнина, да стоя пред теб смирено, чиста като момина слъза. Много думи са излишни, искам да чувам гласът ти, ти напътстваш ме да зная къде съм и на къде да вървя. Това е. Мили брати и сестри, моля ви да се помолиме за мен, да се помолите до Бог да ми прости греховете и да ме помогне да бъда изцелена. От доста дълго време имам коремни болки в дясното подребрие. Бях търпелива, но болките станаха денонощни и от 4 декември съм под доктори и изследвания, но са на различни мнения. В момента са ми изписали
колко успокояващи лекарства плануват ми за постъпа в болница на 3 януари, да ми се направи обзорна диагностика за уточняване. Ваша сестра Лиляна. Сестра Лиляно, преди 10 години жлъчката ми е отстранена. Тук ли е сестра Лилян? Ето ми. И добре, сестро, ама ще се молим и за тебе. Ще се молим и за тебе, е тук. Нали? Съгласна си. Нямаш нищо против. Боже Господи, умолявам те, помогни ми да си намеря работа, угодна на тебе и полезна за мен и семейството ми. Амин. Благодаря ти предварително. Това е угодно на Бога. Да си намериме работа, подходяща за нас. Брати и сестри, моля ви да се помолим за внук ми Димитър. Бог да го пази и подкрепя, да се прибере жив и здрав от Холандия. Нали от Холандия? Имайте предвид, скъпи мои брати и сестри, предупреждавайте децата ви, хората, които идват от Холандия, пищат, защото в Холандия било страшен разврат. Страшен! Тук дойде един младеж, похулил Святия Дух. Обладан. Дойдоха други сестри, отишли са на работа и там са станали проститутки. Това е истина. И са ги нападнали бесове. Слава на Бога, някои си отидаха освободени и развързани. Не само там, внимавайте къде отивате. Внимавайте къде отивате и какво вършите. Ще спечелите пари и ще си загубите душите. И каква полза? И каква полза? Да се молим и за Елвира. Според лекарите неизлечима болест. Аз обаче казвам, че е излечима и Елвира е излечима. Елвира ще дойде и ще свидетел. Не знам какво стана с Галина. Имаше рак на лимфите, не се обажда. Красимир, за пълно изцеление, ходи на работа. Мирослав, не се обажда от една седмица. Тука ли е брат Патриков? Нема ли. Може би той държи връзка с тях. Кажи латин. Моли за моята другата, че не може да спи вече във време. Стоянка не може да спи и не е добре със сърцето. Сърцето и не може, няма сън. Вчера е друг, просто Бога. Добре. Мирослав за спокоен сън. Димитър за пълно изцеление, ето тук негова дреха. От инсулт да изцели крака му. Кристина и Розалия. Знаете Кристина коя е. Господ да я развърже. Анета, майка на Теодора. В стрес се намира също и Теодора, да се молиме Господ да я изцери. Мартин и Димитър за вразумяване. Отидоха единия в Штатите, единия в Америка и се върнаха отстъпници от вярата. Светла, Мариана и Тодорка, това е една майка с две дъщери, които са посещавали събранията на Георги Бакалов. Едната има проблеми психични сега, имат проблеми. Кеман Александър, 4 годишно, не може да говори. Кеман е внуче на пастирката Мария Миндова от Добрич. Знаете ли за нея? Не знаете. Не. А? Не.
Мария Миндова. Нейният баща е бивш партизанин. Детето има наследствена обремененост, не може да говори. Да се молим това детенце, Господ да отсече наследствената обремененост. И Кемен Александър да проговори. Амин. Мария. Не знам коя Мария е, с тумор в главата. Да се молим за изцелението, сигурно се обадили. Сестра Нина, има ли някаква информация? Има лекарства, следи за кръвното, така тя е бива до болница, но така малко вкусна. Диабет и високо кръвно. Герген, грип и немощи. Снежана. От Перник, болна от диабет. Посетихме я вина тая седмица, която премина. Отрезали е единия крак. Другия крак е боли. Разказах ви за нейната дъщеря. Искаш ли? Нейната дъщеря, която Господ ѝ е проговорил, казал, ще направиш ли нещо за мене? Да, Господ, хвърли цигари. Не мога, Господ. Тогава аз и отива, болестта на дъщерята ще се върна. Тогава казва, накъсах цигарите на парчета, хвърли ги и от тогава не. Нямам и какви хива проблеми с цигарите. А дъщеря и така, тя е пушила? Моля? Нали дъщеря е пушила? Дъщеря и да. Не е ли пушила? Ти каза, че майката е пушила и аз доколкото разбрах и дъщерята е пушила. Не, не, дъщерята не е пушила. Майката е пушила и заради майката дъщеря и се ражда болнава. Аха, ясно. А и внучето е болнава. А, ясно. Тия цигари, това е отрова. Отрова. Така, брат Димитър иска дума. Искам да се помолим за Нина от Варна. Нина на ястъмина бисер майката има проблеми с кръвното. Кръвното? Да. Добре. Да, брат Ясен, майка му, Господ да я докосне, да нормализира кръвното. Да не се притеснява, да не се ядосва. По-малко да гледа телевизия, по-малко да говори по телефона. Това са само така. Друг некой, кажи. За моето изцеление. За изцелението на сестра Цветанка. Николай, на ръцете в псориази. Николай не спива рожден ден. За Николай. За Николай. Днеска има рожден ден. Днеска има рожден ден. Ами, честит рожден ден, какво да кажа? Да се помолиме, да си кажи аз. Петре, аз се сетих, че ти в началото на годината се моли нещо и ти се даде някакво видение с разрушение имаше и ти се каза и сега пета глава, да се молиме Господ да защити поне домовете. Така. Имах нали, това беше на бъдни вечер. Кажи, брат. Аз съм добре със сърцето, съм добре. Със сърцето, какво да кажа, не съм добре със... Без каче сърцето. Така играех някакво, не съм добре така. Добре, се объркам така. Ще се моли. Аз съм ви казал, молих се, Господи, зарадвай ни. Обаче Господ ми казва. Плачи. Плачи за пастирите. Плачи за депутатите, плачи за правителството, плачи! И виждаме едно видение, намирам се във въздуха. Къде то е? Имаше студентски клуб, който е срещу Народното събрание. Онзи ден го показаха, че е изгорял и сега го възстановява. И аз се намирам във въздуха над студентския клуб. И там, между
Народното събрание, Александър Невски, Светия Синод, точно на средата има един отвор. И оттам гледам, че този отвор има разрез. Тук е отвора, а тук се вижда разрез. Надолу, така разрез, и после отдолу една голема кухина, и долу гори огън. Излиза човек от Народното събрание, минава оттам и пада в огън. Пада през тая дупка и пада в огън. Излиза човек от бан и пада в огън. Излиза човек от Светия Синод и пада там в огън. И чувам глас. Падането на падналите. Падането на падналите. Тази седмица чух по телефона и се обади един християнин и каза: Народното събрание сме от демонизирани нагоре. Молете се за нас. От обладани нагоре. Разбирате ли? Молете се за тия академици и професори, защото ще горят в огън. Ще горят. Радвам се, че Панчо казва неговата шефка, там казала честито рождество Христово. Но какво вярват? Ние се молихме за мъжа на една сестра от Добрич. Вярва, че Исус е Син Божий, но вярва и на Дарвиновата теория, че човек е произлезнал от маймуната. Как вярва? Първият член от символа на вярата казва: вярвам в един Бог Отец, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И как се вярваш в един Творец на всичко видимо и в Дарвиновата теория, че си произлезнал от маймуната? Не може да вярваш така. Няма изцеление. Мъжа и си отиде. Съжалявам. Няма да се получи. Или вярваме и сме при Бога, или вярваме, или сме от другата страна. Сега тук не знам дали сестра Вяра е тук. Трябва да отидем да се молим за една вярваща жена, която от едната страна библиотеката е пълна с християнска литература, а от другата страна библиотеката е пълна с окултна литература. Няма смисъл да ходим. Не може. Не може дявола от едната страна на стаята, а Исус от другата страна. Не може, очистете домовете си. Няма да стане. Умирате и не искате да си очистите домовете от тия боклуци. Боклуци! Ето жената от Швейцария казва. Под Библията отдолу е седела тая френска книга с всички лъжливи божества по света. С всички демони са тук в шкаф. Казвай, брат. Накратко само. Докато говорите точно за този сън... Има още една бележка. Добре, да? Прочети я бележка. Прочети я последната бележка, прочети, аз го кажа. Господи, прости ми. Преди прегрешение, пази над дечицата ми. Пази ми живи и здрави. Дай ми живот и здраве. Дечица живи и здрави. И цели майка, татко, Войчо. И цели и съпругата ми. И съпруга ми. Сестра. Съпруг. Добре. Докато говореше за този сън, плачи, плачи, за пастири, да? Депутати, правителство, ми се припомни този стих, който съм го казвам доста често. Това е първото му тя, втора глава, първите критика, който каза така. Увещавам ви, преди всичко, молете се за всички човеци, за царе и всички, които са на власт, други правил така, високопоставени, и следва обещание, за да поминем тих и спокоен живот
пълно благочестие и си родност. И още не си, защото това е угодно на Господа нашия Спасител. Точка. Амин. Брати и сестри, молете се на всемогъщия Бог. Брат Димитър, да проходи. Димитър от инсулт, ръката му се е разбижила, но той все още не може да ходи. Добре, друг някой? Най-после си реших да споделя с цялата църква това, което ме притеснява, малко е необичайно. Значи в нас почти година ще стане, как някаква демонична сила ме притеснява вкъщи. Правила съм всичко това, което съм чула, и ти си идвал ли да помазаш, да се така. Но постоянно, значи за тишия има за около ден и за часове, и пак започва. Точно като настъпиш хорката, как крещи, същото нещо е и в нас. Нито тъмян, нито светена вода, като започна да се моля така по-усърдно на Бога за Святия Дух, да изгори всички нечиста сили, има затиша да кажем до един-два дена. И после пак от тях е да от камбанята, от към кухнята, и го чувам да врещи, просто ме притеснява това вече цяла година. Ужасно е. Моля се на Бог първо да ми изяви поради каква причина това нещо се явява в нас и да ме освободи, просто да освободи дома ми. Добре, ще се молим и ние вече говорихме, сестра Здравка е там, седеше. Ужасно. Тя каза, че подобно нещо, малко по-различно, тропа се, ходи някой по нея, ловя за ръката, внука и се вдига в кушетката заедно с него. И когато отидахме, намерихме едни толкова тевели книги. Това са това, за което тая говори сестра Таня от Швейцария. Култ към боксери, култ към такива футболисти, култ толкова дебели. И тия култове, когато им се възхищаваш, те са измряли и може да ти дойдат на гости, не те, а дявола в техен образ и видели. И така, някакъв култ може да има при тебе, сестро, някаква книга, нещо, което е за изхвърляне. Да се молиме това, което държи там. Един брат ми каза, че предсказвателният дух, като си очистил къщата, му е казал, сега се държа за една вратовръзка. Тая вратовръзка е била на некои мъртвец. Или тая вратовръзка е баяно върху нея. Или сестра Кирил казва едно шалче. Дойде едно шалче и лицата ми почнаха да припадат. Това шалче е баяло върху него, мазано е някаква мръсотия и децата й почват да припадат. Господ да открие на сестра Мария да изсвърли мерзостта, която се намира в нейния дом. И ние четеме, моля ми се всички си прочетете 7 глава от Второзаконие. Не внасяй никаква мерзост, защото ще станеш заклет като нея и ще попаднеш под проклятие. Никаква мерзост не внасяйте в домовете. Ние говориме. Второ законие, 7 глава, прочетете последните стихове. Вижте, очистете домовете си. Не внасяйте никаква мерзост. Модерно е сега тия 5-лъчки, 6-лъчки, не знам какви. Не ги внасяйте в домовете си, носят проклетия. Черепи кости, не ги внасяйте в домовете си. Който слага черепи кости на тело, на обувките, отваря врати за дух на смърт. Добре, да се помолиме за моята племенница Блага да се кръсти. Въобще не е кръщаван. Сега отказва, Бог да й промени решението. Амин. Така. Други има ли? Искам да споделя, че имах сън, аз работя в един дом, там гледам възрастен човек. Да. Но в този дом неговата съпруга се е занимавала с йога.
И рафтовете там са и пълни с книги на разни индуски такива писатели, за йогите, за най-различни неща, най-различни неща, относно тия източни науки там. Един ден се заинтригувах, погледнах там в този раф и видях, че пише нещо за Бог. И аз се зарадвах, викам, аз тя сигурно е вярвала. Взимах книгата, отвориха някой си Чопра, някой си там индийски писател там я написал, нямаше нищо общо с вярата ни в Бога. Пишете съвсем различни неща за техните си там богове и неща. И аз, молейки се там в този дом, видях една нощ в сън, опашката на една змия от тия дебели, тя е такава голяма, бела змия, и тя се подврела отдолу под диваните, и аз виждам отстрани само опашката. И отидох да я хвана за опашката, но тя леко се измъкна и се скри отдолу под легла. Значи този дом не е мой, тия книги не са мои, и аз нямам право да разполагам с тях да ги изхвърля. Във връзка с това нещо, освен да се моля друго, какво мога да правя? Еми, ви сега. Бог ти е показал. Представи си, че ти предлагат един дом, една квартира, обаче знаеш, че там живее една змия. Какво ще правиш? Ще отидеш и там на квартира да се гушнете с змия. Бог не може да прави компромис. Бог е свят. Бог няма да каже, Господи, ма тия книги са на дядо. А както казвам, тия книги са на баба ми, тия книги са на еди кой си. Ето, Юли ще ми каже, Данов, те са на баба му и на дядо. Какво да прави? Трябва да каже, дядо, ще отидеш в Ада. Не вярвай на тоя дърво. Няма прераждане, има възкресение. Трябва да сме смели и да действаме. Не мога да ти кажа сестро, и да се молиме, Бог ти показва, че там има змия. И тая змия, и ти лежиш на погреб, дето казват. Всеки момент може да гръмне. Не може, очистете домовете си. Очистете, разберете, Бог не прави компромиси, ще друсне. И всяка къща, в която има такива мерзости, ще бъде сринат. Ще бъде срината, вижте какво стана в Албания. Защото там има такива мерки. Там има неща в домовете за екстрасенси, за баяния, за врачувания, за магиосничества. И това е истина. Очистете домовете. Проблема е, че аз работя там. Изпратена съм от фирмата в този дом на работа. Е, там като ходи... Там ли спиш? Там. Е, не знам. Спасявай се, спасявай се. Не мога да ти гарантирам да кажа, Господи, ама нали знаеш, тя ходи на работа, там няма как. Няма как. Разберете, има две сили. Едната се казва Исус, другата Антихриста. Ели си с Исус, ели с Антихриста. Няма неутрално. Разберете, няма. Заставаш на страната на Бога, заставаш на страната на Антихриста. Ама Господи, ти нали знаеш сега какви са времената? Няма времена. Времената на първите християни беха по-страшни. Времената в бившия съюз, Съветски съюз са били страшни. Ужници. Знаете ли кой значи ужник? Христо ще ви каже. Затворници по 30 години, по 20 години, заради вярата. Да се разпише, че се отказва от Исус. Не се разписва. Страда човек. Така е. Затова не мога да ти кажа сестра. Не мога, разбирам те, но спасявайте се. Една молба, ако може да... Спасявайте се. Не може. Не става. Не. Една молба за квартира. Да си намери квартира, за да мога да изляза. Това е друго нещо. Ще се молим и да си намериш друга квартира, друг работодател. А на този работодател му казваш, ако искаш да гориш в Ада, е тия книги си ги запази. Не може, няма начин. Поискай фирмата да ти даде друго място, да ти свини. Тия хората са вързани, доброславци. Отиваме две деца, едното на 8 и 7, другото на 12. Момчето на 8, момичето на 12. Имаш ли Дан Брау, майката? Имам. 32 лави и 50 стотинки си я купих.
Искаш ли децата ти да бъдат изцерени? Искам. Докато тая книга стои в дома ти, тая мерзост против нашия Господ, не може Господ да дойде и да изцери децата. Трябва да изсвърлиш или да изгориш. Къде да я гора? Дай я на нас, ние ще изгорим. Аха! Да я дам и вие да я продадете за 32 лева. Абе, жено, децата ти страдат, пищат нощно време. И нападат, лазат под тех дяволите. И свърли тая мръсотия от къщата си. Нема да я свърля. Тръгваме си. Ама нема ли да се молим? Ще се молим, ама нема резултат. Жални за тия деца, молихме се. Едното дете ми се обажда по телефона. Чичо Пешо, нощно време, некои ни гази, души ни, молят и се моли се. Майките ти изсвърли книгата, не иска да я изсвърли. Чувате ли, това е истината? Каква е тая майка, иска децата и да страдат, да я тъпчат демоните? Дан Браун да бъде там, на библиотеката, да се представя, че е много култура. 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 Нали? Не може да помогнем на тия хора, разберете. Бог няма да прави компромис. Няма да прави. Представи си един служител на Сталин, генерал кани Сталин на гости. И гледа на стената Хитлер. И Сталин какво ще каже за този служител и този генерал? Бе, ти на кого стоиш? На мен или на Хитлер? Ама не, нека и той да е тук на стената. Еми не може да е той. Ели е един или други. Ели е Христос или е Антихриста. Ели е Бог или е Сатана. Разберете ми. Добре, да се изправим. Господи, благодарим и ти, че си между нас. Амин. Усещаме Твоето присъствие. Благодарим и ти за изцерението на Ваня. Алелуя. За изцерението на Пепа. Амин. Благодарим и ти за изцерението на всички ония, които сега ще ги докоснеш. Да, Господи. Всички тия бележки, които аз прочетох, сега ги издигам пред Тебе. И те моля, Господи, да ги разгледаш като писмени молби пред Божия престол и да отговориш според нуждите на тия наши брати и сестри. Молим те и за Таня Шелхорн от Швейцария. Да я изцериш съвършено. Молим те, Господи, сега мини с Твоя дух между нас. Мини от глава на глава, от сърце на сърце. Изпълни ни с присъствието си. От темето на главите ни до пръстите на краката ни. И премахни всичко това, което е враждебно на духа, душата и тялото ти. Очисти телата ни, очисти душите ни. Призоваваме Твоето присъствие на това място, души святи. Господ Исус Христос казва и Отец ще помоля от Отца и Той ще ви изпрати друг утешител. И ние призоваваме този утешител, Святия Дух, сега да дойде на това събрание. Да, Господи. Молим и ти, души святи, в името на Господ Исус Христос, ела между нас. Амин. Ние вярваме, че си тук. Ние усетихме Твоето присъствие и сега те усещаме, че си тук. И затова те молиме. Чуй немощните ни молитви. Изцерявай главоболия. Изцерявай синузити. Алилуя. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Изцерявай гърла. Изцерявай сливици. Изцерявай хранопроводи. Изцерявай черва. Изцерявай стомаси. Изцерявай черни дробове. Изцерявай бели дробове. Амин.
И царава и шлочки. И царава и бъбреци. И царава и отделителна система. И царава и генитали. Топява и туморни образования. Топява и унищожава и ракови образования. Топява и мастити. И царава и кости. И царава и стави. Алилуя! Действай, Господи! Изцерявай, Господи! Алилуя! Слава да бъде на името Ти! Мини от темето на главите ни до петите ни и изцери ни, Господи, такива каквито сме. Благодарим Ти, че си тук на това място, за да изцеряваш, за да освобождаваш. Развързвай насилваните от дявола. Молим и Ти за тия, които не са тук наши родственици, Господи. Молим и Ти и цари Антуанет, и цари брат му. Развържи ги от алкохола и цигарите. Молим и Ти за Красимира, Доротея. Развържи ги от алкохола и цигарите. Молим и Ти за Кристина, Господи. Развържи от насилието на дявола. Молим и Ти за този брат и съпругата му. Развържи ги, Господи, ги и цери ги. Молим и Ти за Боримира и цери я, дай съвършено здраве. Милост за сестра Нина болницата и цери от диабета. Молим и Ти сега за нашия брат Николай, който има рожден ден. Благослови го, посети го, изпълни го със силата си, Душе Святи, разреши проблемите му и те молиме, изпрати му една верна другарка да създадат едно здраво християнско семейство. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Молиме Те, Господи, благослови сестра Маргарита и нейната дъщеря Ани, дай им съвършено здраве и съвършено и царение. Молим и Те за сестра Цветанка, за Антуанет и Иво. Молим и Те за брат Пламен. Господи, Ти знаеш колко проблеми има сестра Йоанна с нейната работа. Намиси се, сложи пръста си там върху тая работа и разпръсти нечестивите, Господи. Молим и Те за семейството на сестра Полина и Димитър, благослови ги. Молим и Те за брат Георги, Теменушка, Павел, Ралица и особено Те молиме, смили се, Господи, за Петя, привлечи я към себе Ти да Те познае, да вкуси, да види, че си благ, че изцеряваш всяка болест и всяка немощ. Помилвени и благословени, Господи, от най-възрастния, който е между нас, брат Димитър, надявам се, че е най-възрастния, до най-малкия, два детенци там, благословени, помилвани и царини, пазини, ръководини, Господи. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя син ни е научил да се молим и като се молим и да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се свети името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни обрежда и изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, пред всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, роден, не сътворен,
нас човеците и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплъти от Духа Святой и Дева Мария и стана човек и бе разсън за нас при помпалния главата и страна и бе погребан и възкръсна третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи от ясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Духа Святой, Господа, живоворящия, който от Отца изхожда, комуто се кланяне и прославяне на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. Господи, издигаме тези дрехи, да ги осветиш. Душе святи и освети ги. И когато бъдат поставени върху телата на болните, да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове от телата, от душите, от духовете, от домовете. Освети ги, Господи! Освети и тая вода! Слава да бъде ли ми! Амин! Може да седнете. Отзад напред ще почне като приятелски молитва. Призвай се, Святия Дух, изцели ни, колко пъти кажеш, изцели, дай ни сила, просто и да се благодат, една топла вълна върху мен. За Швейцария, сестра ли беше там, не разбрах? Да. Виждам един чук, брат Петри, един пирон, чука забива пирона, но не го виждам къде го забива. Чук забива пирон. Има магиосничество. Аз ще ги допиша. Когато имате видение или сън, че в къщата ви се забият пироните, знаете, това са клетви и магиосничества. Те трябва да бъдат вадени, като се молите да бъдат разчупени и трябва да се покаяте, ако сте дали повод да ви кълнат. Защото имате преди, че много често ние даваме повод да ни кълнат. Исус казва, гледайте да не презрете някой, защото като го презрете, ако презрете сиромах или сирача или вдовица и тя викне към мене, аз ще чуя и ще изпълна клетвата. Разберете го това, много хора кълнат на поразие, мразят, презират, вдовици, сираци, началници, това, което ти ли каза там, че трябва да се молим за началниците. А ви има ли началник в България? Президент или министър-председател, който да не сме го оплюнали. А Господ казва да се молим за нашите началници. Те са под напрежение. Знаете ли колко клетви се отправят по атрос на президента, по адрес на министър-председател, колко народ ги кълне. А Бог ги е поставил там. А защо ги е поставил? И защото вие сте гласували за тях и после мъркате и почват да роптаят. Тия, дето гласуват за тях, те роптаят. Щом ги е поставил Господ там, ако не са, те ще бъдат други. Трябва да има ред, трябва да има дисциплина. Тази държава ще стане хаос, ако нема президент, ако нема министър, ако нема полиция, ако нема армия. Какво ще стане? Ето, миналия път ви казах. Дойде един полицай, полен от рак, който се влихте. Такова помазание би Бог го обича, колкото е полицай. Колкото е полицай, той е човек. Колкото е министър, той е човек. Преди всичко е човек. Затова трябва да се молим за нашите управници, Бог да им даде мъдрост, защото при мъдри управници народа благодейства. А като ги кълнеме, какво става? Те се озлобяват и ние страдаме. Мъдрост е да ги вразумява.
може би едно и също. Да, мъдрост, да ги вразумява той. Когато няколко пъти тук се моли и казваш развържи, освободи и споменаваш хора, развържи, освободи. През това време, докато ти казваш развържи, освободи, виждам една ограда, брат Петре, на спортна площадка. Ти знаеш, оградите са таки направени мрежа с паран, по-височки, топката като изначи да... Да, и да. И тази спортна площадка се огради цялата. Мебрана ли са някакъв баскетболен такъв кош, това видях, за развържи, освободи. Отделете се от света, отделете се. Господ прази това, което е в света, запомнете го. Прелюбодей, прелюбодейки, приятелството с света е връжда против Бога. Това, което света обича, какво обича? Обича да се показва. Жените да си показват прелести. Това християнка не трябва да го прави. Не трябва да го мисли, да го помисли. Мъжете обичат да се показват колко са богати, колко са важни, колко са мускулести. Това нещо християнин не трябва да му минае през главата. А сега се сещам, вчера няколко неща чух Святия Дух да ми говори, както си се да изведнъж. Бог благоволи, чува, Бог благоволи в мълчание, в смирението, в покаянието, в още няколко неща би изброя. Бог благоволи. А къде сме ни? Къде сме ни? Мълчание. Когато някой те напада, Бог благоволи ти да млъкнеш и да мълчиш. А не ти да му отговориш, той каже, една ти стоя. И Бог се отдръпне от тебе, за да може ти да се защитиш, ако можеш. Нападате мъжа ти, мълчи. Нападате жена ти, мълчи. Тя ще говори, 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 ще и се свършат думите и ще млъкнеш. Давай път. Е, нали казват, че кога... Бог с вас, вярвай и сестра, вярвай си страбаня, Господ е с теб. Нали казват, че когато започне кавга, ако единия млъкне и другия млъкне. Когато се започна да се моли за бележките, излетя бял гълът. Святия Дух занесе бележките пред престола на Бога. Вярвайте го. Ако не го вярвате, пишете си тук и не го вярвате, няма да стане. Трябва вашата молитва да бъде примесена с вяра. А молитвата, която е съединена с вярата, ще привдигне страдалеца. Която е съединена с вярата. Ако няма вяра, молите си колко иска. Дали, Господи, за всеки случай, нали, аз ще се помоля, няма сигурно да ме изцелиш, ама да пробвам. Няма да стане. Добре. За различните болести, молитва за различни болести, ми идва да се молите с молитвените псалми. Така. А самите болни и обладаните от различни пороци, да се покаят. Просто виждам, че понякога болестта държи, защото има още нещо. Значи, молили сме се, покаивали сме се. Ето и случая с Христина. Толкова години се молиме. Обаче има нещо. Молете се за откровение, Бог да ви каже. Там си сгрешил, там си сгрешил. Ама се покайте след това, ако ви каже, че сте направили нещо. Понякога ни държи и по друга причина, но общо взето е греха. За Николай, който има рожден ден, значи виждам нещо, не знам, едно момче, което е по-малко от него. Облечено е в
бяла дреха и на главата му има малка царска корона. Нямам тълкование, но това виждам. По-малко от него да. Трябва да има приятел, който е цар, царски син, и той да последва неговия пример. Какви са приятелите ти? Народа казва, кажи ми какви са приятелите ти, да ти кажа какъв. Значи, да се молим и за Николай, Господ да го свържи с вярващи, благословени, новородени Божи синове и дъщери. Ако имаш приятели антихристи, има голяма вероятност да загинеш. Няма. Нямаш. Той си знае. Много често родителите научават последни. Те казват, не го обвинявам, не знам нищо. Обнимавайте се с какви хора дружите. Добре, па. Освен това, в нашата църква в момента това момиче не идва тук на събранията, си търси съпруг. Николай си търси съпруга. После ще им кажа на тях лично кое е момичето. Може би да има някакъв успех. Не ви сватосвам, само казвам. Бъде ти изобилно благословен. След това видях един голям дял стол. И он е онът, който седеше на престола, от чието лице повярваха небето и земята и не се намери място на тях. И видях и мъртвите, големи и малки, стоящи пред престола. И една книга се разгъна, разгънаха се и доста другите книги, която е книгата на живота. И мъртвите бяха съдени според телата си, написаното в книгите. И земята предаде мъртвите, които бяха в ней, и смъртта и Шеол предадоха мъртвите, които бяха в тях. И те бидоха съдени всеки според делата си. И смъртта и Шеол видоха храни в огненото езеро. Това е присъдата за огненото езеро и втората смърт. И ако някой и се намери записан в книгата на живота, то бъде хвърлен в огненото езеро. Баща наш Небесен, за дето сме ти благодарни. Този ден вече приминал и ти благодарим за Словото, което си ни дал да се получаваме. И ти се молим, Отче Благи, разкрива ни Словото си, Святия Дух, да разбираме това, което ми казваш и да го вършим в нашия живот. Благодарим ти за Господ Исус Христос. Той е възлюбен син, който ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Да умре заради нас на Голгофския кръст. Проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, а възкръсна за нашето оправдание. Възнесе слава и цървото вечни векове. И ти благодарим за Твоята благост, за Твоята милост, за Твоята благодат и се молим,
присъщност на Светия Дух да действа с всеки един от нас. И сме заземали такива, каквито сме, ти ни познаваш по-добре, но ни купнем за Твоето царство. Ни ожидаме църквата Ти да бъде истински всеки, който да изнася благата вест. Затова се молим, изпълни духът Си, изчисти в сърцата и душите ни и всичко това, което е вредно в нашите два, да го възстанови според Твоята благост. Това молим в името на Христа. Амин. Амин. Един голям бял престол. Това е краят вече на Откровение книгата. Завършва човешката история и всички човеци се явят на съд. Когато преди години, началото на 90-те години, отидох в село Варваново, Хасковско, около 15 км около Хасково. И там ми разправиха за един дядо Стоян. Дядо Стоян, стар евангелист, отива да си пасе кравите, обаче си взимал Библията, да си чита нещо от време, когато пасе кравите. И го среща един младеж, буен, така вика, дядо Стоене, какво носиш? Вика, Библията. И какво пише в нея? Пише, че ще има съд. Да, да остане, те са те заблудили, бе. Ти си се заблуждава. Няма да има такова нещо, бе. Какъв съд ще има, бе. Абе, аз искам да няма, ама тук пише, че ще има. Да ще ме не ждем, ще седим на съд. И там вече се бъде окончателно нещата. Христос се говори за този съд в 25-та глава на Матей, след като говори за притчите и казва, че накрая ще има съд и съдята ще раздели човеците на две. От ляво или от дясно. И според записаното в книгата, така каже, според записаното в книгата, зависи дали ще бъдем от ляво или от дясно. Книгата на живота. Кой пише тази книга? Бог Отец. За нея се говори още в Стария Завет. 32 глава, Изход, след като Моисей разговаря с Бога, иска и се застъпва за Израиля, че Боже направил, се поклонил на това теле, което направи. Уви, казва народ, направи голям грех. И той се застъпва Бог да прости грехът. И ако не прости, им заречилика и моето име, което си записал в книгата. А Бог му казва, душа, която съгреши, ще зареча, а ти върви, води народа, не се бъркай в моите работи. Който е за заречаване, ще бъде заречен. Душа, която се греши, ще бъде заречена. Той води книгата. Бог Отец. И от тая книга зависи дали ще бъдем отляво, дали ще бъдем отдясно. Книгата на живота. Някои книги, Библията, Агнявата книга, за тази книга и Христос говори
29-та глава. 19-та си е Лука, в Евангелието от Лука. Когато 70-те апостоли се прибират от обиколката, от Благовестието и се радват, докладват на Христос, чии бесовете се казват, покоряват на нас Твоето име. Какво им казва Христос? Не се радвайте на това, а радвайте, че небесата са записани вашите имена. Кой ги пише там? Христос ги пише. И сега тези книги има за мой, за теб, за всички има по една книга. От тези книги зависи вече каква ще бъде нашето наказание и какво ще бъде нашата награда. По тези книги ще бъдем съдени. Нали ще бъдем отляво и отдясно, зависи от книгата на живота, но за което е тези. Оттам вече зависи нашия вечна положение. Но от книгите зависи какво ще бъде нашето наказание и какво ще бъде нашата награда. Мъртвите бидат осъдени по написаното в книгите. Нема в книгата, а в книгите. За мен, за вас се води книгата. Бог е воден. И там се пише, че сме се събрали тук, на тази дата и сме говорили за тези неща. Амин. Какво слушате вие, какво чувате и какво решавате? Толкова пъти говорим да се очистят тези домове. Ама аз съм отговорен и ми съм длъжен да ви кажа, защото мен ще ми запише. Ти защо не им каза? Пише в книгата. А вие като чухте, защо не го изпълните? Пиши си в книгата. Отвори се книгата и книгите. Книгата е определя нашето положение. Дали ще бъдем в пролени камерата или няма да бъде. Каква ще бъде съдбата, произнесена въз основа на книгите и каква ще бъде наградата. Въз основа на книгите. Какво пише в твоята книга? Как води Бог книгата? Хронологично. Хронологично. Но какво е отношението към Исус Христос? Колко това се записа в книгата? Книгата Бог я пише. Там нема. Човек не може да се намеси. И Моисей иска да взима, да участва в това. Бог му каза, не е твоя работа. Когато чуеш за Исус Христос и повярваш в Него, какво? Записва се името на книгата на живота. И там, това е моята версия, слушаш, пишете, нали, цагаш тире и ставиш заключение. Бог слага тире и казва, оправдан заради Исус. Това е. Оправдание за Исуса вече е от дясната страна. Но този, който отхвърля Христос, е от лявата страна. И сега, Христос степенува греховете. Ние казваме грешник, голям грешник, малък грешник, ама грешник. Христос степенува греховете. Има голям грех и малък грех. Така го казва Той. Когато се разговарят с Пилат, когато Пилат казва, ти цар ли си? И той му казва, аз съм цар, затова съм дошъл. Аз съм цар. Затова съм дошъл.
А мъка, знаеш ли, че имам вас да те осъде? И какво му казвам? По, ти ще осъдиш, да живършиш грех, а по-голям грех. Значи има малък грех и по-голям грех. А по-голям грех има този, който ме предал на теб. Предател е с по-голям грех. Значи има малък грех и по-голям грех. И в зависимост от това има наказание. По-голямо наказание и по-малко наказание. Христос го казва. Значи да говорим това, което Христос казва. Някакво афни. Защото размишлявах в тази и казва, не вярват в Словото. Това е оплакването от Христа. Че много вярваш и не вярват в Неговото Слово. Христос казва, има по-голям грех, по-малък, но има наказание по-голямо и по-малко. Спомнете си ли, ако мисля, че беше 19 глава Евангелието от Лука, който Христос говори за осъждението, горготи деца и да горготи хора зле. Ако бяха се извършили тези дела, които между теб се извършили, Содома и Гомор биха останали. Но към наказанието за Содома и Гомор ще бъде по-малко, отколкото на те. Степен на наказание. По-голямо, по-малко. И Капернаум вика това, до небето ли се доладаш и станеш. И сега някой, ако е родил в Палестина, от Вицарина и Хоразия няма нищо останало. Не съществуват тези градове. Капернаум също го няма. Други градове, в които Христос е бил там, но не е говорил за тях, те си съществуват. Те са в същата страна, ама един ги няма. А другите съществуват още. И така, какво пише в моите и какво пише в твоята книга, ще зависи какво ще бъде наказанието. По-голямо или по-малко, не знаем. Но ще бъде с теб. Зависимост от записано. И сега спиши книга. И сега Бог пише, на тая дата бяхте там, слушайте това слово. Как беше вашето решение? Какво постъпвате? Как действате? Всичко се пише. Книгите. Бог записва. Защо ви казвам това? Има Малахия, 3 глава, 16 стих, ще го запомните. Малахия 3.16, лесно 3. Евангелието от Йоан 3 глава 16, но знаете същото. Малахия 3 глава 16, намерете го, прочитете, има ли някой в Библията. Тогава боящите се от Бога се събираха. Ето ни ми се справи. И си говореха един на друг. И си записа книга. За това, което си говори. Така пише Бог в своето имя. Малахия 3.16. Книгите той ги пише. И сега ще пише. Слушайте, че ще има съд. Аз съм дължен да ви кажа, защото мешен ме пише, ти защо не им каза? Аз съм ви казал, ти каза, като чуете, взехте ви от внимание, че ще има съд. Щем ще застане. Може да не искам, но Бог казва, че ще има съд. И така, пред големия бял престол всички се явяват на съд. Малки и големи, така пише Словото, малки и големи.
не без нас. Мъртви, които са възкръсват, живите се изменят, но всичко застава на съд. За да се определи окончателно тяхната съдба през вечността. Дали ще бъдат пратени в огнят езеро или ще бъдат заедно с светиите при Христос. Това е. До съда всички са или в рая, или в ада. За мен това е вълто виждане, което е адът е предвиден затвор, очаква се окончателната присъда. Защото адът изчезва през време, когато стол бива всичко хорнено там, хорнато е. Девето, земята се изчиства в чистогнято езеро и всичко бива очистено, за да започне вечността. Вечността. Имате ли си представа в кое? Няма време. Няма време. Има една песен, тя са царството на вечни и гърдат. Каза, той вечността не мери се с дни, защото няма там нощи, няма ден, няма ден, няма вечност. И сега ще завърша малко, то на мен, ето вика чалта знае, аз няма работа, че те мога работа. Има една книга. Хенри Валон, това е няколко романа книги, разследва Европа без маски, а и започва неговата поредица с история на човечеството. И още в началото, понеже говори, че човечеството, човечността и дава какво е вечността. И дава една легенда от северните страни, там на края на север, на края, дето свършва земята вече, завършва с една огромна гранитна скала. И на всеки 100 години идвала една птица да си точи човката от тази гранитна скала на всеки 100 години. И като си птицата изтърка скалата, че си точи човката, ще мине един миг от вечността. Е, представете си какво е вечност. Значи брат Петър нали е бил в ада и казва, че има различни стаи. Да, но не всички падат в огненото езеро. Биват в ада, но не всички тият в огненото езеро. Окончателната присъда е беле бял кръстов. Он и чака в съда, ама не знае къде се бъде. При беле бял кръстов се определи окончателното положение. Въпросът е, ако не... Тогава адът изчезва, няма го. Той бива хвърлен в огненото езеро. Всичко бива хвърлен в огненото езеро. Всичко. От тази. Но дали ще бъдеш в едното и другото, зависи от това дали ще записи в книгата на живота. И така. Значи ада е езеро. Всичко съществува до големия бе пресова окончателното разрешаване на всички. Оттам започва вечността. Огнени Господи, Отче Свети, благодарим Ти за днешния ден, като преминава, благодарим Ти за Господ Исус Христос и Святи се моли, че силата на Святия Дух да ни ръководиш, да ни пазиш, да ни да успяваме Твоята истина, да просвещаваш нашите молитви, да благослови всеки един от нас, според Твоята благост, според Твоята милост.
и светла утота на наше Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общение при Господа, да бъде с всички нас. Амин. С духовете, с Святата Сина Твоя, с Христовата Святова, сега и преди. Амин.